Това е Легенди, аз съм Георги Харизанов, днес с Веселин Вълчев имам удоволствието да си говорим с Теодор Михайлов. Няма да го представям, защото ще отнеме много време. Човек с много роли, занимава се с много неща, известен с много неща. Затова ти към днешна дата как би се представил, бе, господин Теодоре? И аз към днешна дата мога се представя като свободен гражданин. В смисъл, че не съм женен. За разлика от тебе. Това обява ли е някой? Еми, значи, нека да започнем с това. Ето. Нека да започнем с това. Ето. Тридесет и две години да го ева, сме в някакъв преход. Тебе къде те свари началото на прехода? Като падна Байтошо. В Ямбол. Кай честно. В Ямбол. Бях в едно поделение военно в Ямбол на разменни начала. Аз служих на друго място в едно село до Варна, над Варна, Любен Каравелово. Бяхме ПВО войски и разменяха някаква част от редовната войска с някакво ямболско, огромно, гигантско, супер гнусно поделение, където може би съм бил, трябва да съм бил стар войник вече. И си помня, че ни казаха, никой от нас не повярва, това, защото тогава така или иначе нямаш как да разбереш нищо от никъде, освен от централните новини, които бяхме задължени да гледаме в 20.00. В стола, къде? Не, там си имаш специално помещение, нали, къде си гледат. Къде си гледат новини? Това беше задължително за всички. Но те, на самата дата 10 ноември не беше много ясно. Те, не е много ясно дали само... Нещо там, да. Какво се случва? Така ли, не е. Стана ясно, че нещо се случва. Аз си спомням, че обещах на всички, че ако това е истина, да им купа, не знам защо, една каса шампанско. Шампанско казахме на това, което е изкрана. То струваше лефи 80. Друго е не било. Лефи 80 бутилка. И това беше най... Така, най-празничното питие. Си спомням, аз казвам, каса шампанско, нали, което е на стойност 10 лева, което си беше сериозната цифра, така или иначе. Какво щяхме да го правим? Аз нямах идея откъде мога да го взема. Разбира се, но това си спомням. Имаше някаква радост. Повечето не се радваха, защото не знаеха дали да се радват, дали не ги пробват. Нали, я да видим сега кой ще се зарадва. На малко праце и нов началник, нали? Я да видим кой ще се зарадва. Я сега още една година. Още една година в казарма. Поне много се радвате. Поне гледам си много хилен. И така, в този град герой, Ямбол, там ме завари. След казарма какво? Ами след казармата беше много забавно, защото изведнъж ти влизаш в един строй, излизаш в друг. Самата казарма беше много, много забавно. Там също имаше първите ми избори. Сега поне ще има избори, да ти кажа. За първите избори бяха в казармата. Имахме Зака Пече, който беше заместник, който беше вторият човек в поделението, в военното поделение, който отговаряше за политическата част. Нали, той беше... А кога е било? Началото на 90-та? Ами 88-90-та. 90-та година, но то... Аз до края на 90-та година, когато съм бил в казарма, ние имахме Зака Пече, те не ги уволниха. Да. Не ги уволниха значително след това. Но си спомням, че преди изборите той ни събра цялото поделение и каза: много внимавайте за кого ще гласувате. Защото секцията, в която ще гласувате, е една. Вие сте 120 човека. В вечерта след изборите ние ще знаем тия 120 човека. Кой? Не кой за кого, но те не могат да разберат кой за кого, но колко гласа за кого отиват. И казвам, много внимавайте, да не изложите майките си и бащите си. Това вече не се случва. Ето, това е от нещата, които демокрацията да вида. Абе, не, аз мисля, че още се случва в някакви райони, но чак в нея няма закъпече, няма кой да те притесня. Мерси. Беше много забавно, защото... Мисля, че около половината от гласовете бяха за СДС. Имаше някакви гласове за някакви други партии. Имаше Отечествена партия, БЗНС, имаше всякакви уродливи политически създания, които бяха някакви клонинги на БКП, което вече се беше прекъсило на БСП. И имаше няколко човека, които бяха гласували за БСП. Аз ги издирвах дълго време и никой не си призна. Никой не си признаваш.
Но всъщност големият купон започна на следващия ден, след като се разбра. Зака печето очаквало обратното, май. Зака печето очакваше обратното. Да издирва тримата седесари. Следващия ден подолението беше дигнато по тревога. В 4 сутринта на всички с пълно бойно снаряжение почнаха да превземат там близкия връх. И това продължи така поне една седмица. Стройба, наказание, стройба, подготовка и превземане. За неправилните изборни резултати. Еми да, защото те явно, нали, там другия път някъде... да си знаете, а сега нападай тук. На закъпочетата, да, на запорът. Седесарчета. И ни сцепиха, разбира се. Много дълго време. Така, имаше си голямо наказание. И излизаш ти от казармата в перфектна кондиция. Най-смешното беше, че тогава... редовно напада. Тогава БСП спечели. Мисля, че БСП спечели тогава първите избори. Ами то някакъв жмел стана там, дет се разплака този Йосиф Сърчеджиев, НДК, още откраднахте изборите. Ами не, те са били фалшифицирани 100%. Жмел невероятен. 100% са били фалшифицирани. То е, реално тогава не е имало. Сега не знам дали така е и сега е така. Ето Лукановото правителство. Това, но така или иначе няма значение кой Луканов, за кого да гласува, важното е кой ги брои. Както нашия приятел Боца казва на голфа, никой не може да бие молива. Точно така. Ти като си надписваш. Не се е родил голфър, който мога да бие молива. И така, след това мисля, че известно време съм се занимавал с... включително съм работил в... първата ми работа беше, някой ме пита скоро, аз сетих, че съм работил в автосервис. В едно село Братово до Бургас. Работих при приятел, който имаше автосервис. Люта зима, нямаше бензин, нямаше... ние се предвижвахме с нещо, някой уреждаше някакъв бензин от някъде. Слагахме по 2-3 литра в едни туби в шишета, за да мога да стигнем до селото, за да мога да работим в този сервис. Баща ми чат пат спеше в дружба пред Петрова. Те се спеха по колите тогава. Ако помниш, едни опашки такива, примерно 10 коли за реда, 200 спът отзад чакат. Точно така, да. Това беше някакъв страшен лукс. Имаше някакви купони. Купонна система, но то пък ти имаш купони, па няма бензин. Ти си ги имай. Евентуално ако дойде. Аз тогава си помня, че примерно в Бургас имаше 2 бензиностанции в целия град. Той беше изначително по-малък. Той после се разрасна чак толкова много. Какъв беше Бургас тогава, преди да стане столицата на батките? Ами, Бургас беше много различен. И най-доброто место за живеене. То Бургас има 2 лица, место, които не знам как на едно место, също место се съществуват. Нека супер кмет, електронни спирки, слънчеви батерии, стварно. И в същото време... всички са във фитнес. Всички са във филма. Особен град е Бургас. Аз изключително много го обичам и продължавам да го обичам, въпреки че не живея отдавна там. Бургас беше много различен. Ние в Бургас се познавахме всички. Поне аз, докато съм бил и съм живял там. Това ви е семейната история там. Ами баща ми цял живот е работил, е бил корабен агент в Инфлот. Баща ми го познаваше целия град. Ако някой мене не познаваха, покрай баща ми повечето. Бургазли и Стойчо Михайлов, лека му пръс. Беше страшен пич. Корабен агент е този, който там имаше, сега може би има стотици корабни агенции, тогава беше само една корабна агенция. HR-а на... корабната индустрия. Да, може и нещо такова, може и така се каже. Той, който агентира корабите и ги обслужва, когато станат на кея. И... на времето беше смешно, защото пред всеки кораб имаше карулка с полицай. Това не знам дали си го виждал. Аз съм виждал от Васко да Гама, той как прескочи и се качи на... абсолютно всяко корабно място си имаше кабинка с полицай, който го охранява през цял 24-7, през цялото време. Да не прелипа някой. Или нещо. Мога да влезе само той, който може да се качи, и мога да слезе само той, който може да слезе. Нали? Там режимът беше по-особен. Аз имам изключително забавна история. По Коледа, когато идваха бананите, той идва един кораб с банани. Идва кораба с банани. Нали? Понеже баща ми го агентира. Кораба с банани. Кораба с бананите идва. Един, бре. Да. Ами той е толкова за цялата страна. Не стига толкова. Баба ти се е банани и ява, рачирово нещо. На Коледа и... то не може всеки ден банани за ти. И те са примерно 100 тона банани. Баща ми се разбрал, разбира се, с капитана на кораба.
да докара си на си, който кога друг път ще даде банани. И капитана ни сваля един кашон с един голям кран. Гигантски кран. Ни сваля един кашон. Който почти не се е виждал. Той един кашон е 30 кг. 30 кг банани. Те с този порталния кран за контейнерите ти свалят. Да. Вип кашона. Вип кашона. Свалят ни го и го свалят пред пред кабинката на полицая, който трябва да следи никой, да не сваля никой банани. Да. Колко банана беше данък мълчание на полица? Ти не можеш да си вземеш, трябва да ги взедеш на место. И ние почваме да едеме. И супер нелепа история. В тъмното на Кея. Аз и полицая, а то е униформен милиционер. Аз и униформен милиционер. Белеме и ядеме банани, понеже не мога да си вземе. Няма как да ги изкараме взима пристанището, не ще ни хванат. Кога друг път? И почваме да ядеме. И изяждаме 20-30 банана. Или ти 20-30 банана, сега не мога да издеш и ти. Годишната доза, дори и аз. Не, да, мерси, мерси. Не мога да издеш толкова. Мерси, да, дори и аз. Мерси. Мерси. 20-30 банана са много. 20-30 банана са примерно 6-7 кг. Ние изяждаме примерно, да не са 6-7, 5 кг. 5 кг ти мога да издеш 5 кг банани. Ма ние си ги изяждахме, защото тогава няма. И това ядеш и край, чак до година евентуално. Тия банани отидох в един скъпия магазин на главната улица, в Бургас има главна улица. И все още има. Тия банани отидоха в скъпия магазин, струваха 3 лева. Те бяха... 3 лева бяха много пари. 3 лева беше много скъп. Билетчето за автобус беше 6 стотинки. Аз ходих с някакви стотинки на училище, 93-та, 94-та вече съм бил на 5-16 години. Лятото работех на село, тежки физически труд, в теки за сето разтоварвах сеновалите, на сеновала балите с сено. Uh-huh. Като мина комбайна, като жене, нали, житото си го взима, бабата се балира за животните. 5 кинта на ден и бех. Космическа надница някаква. Космическа? Космическа надница. Да, представи си, мога да си купиш с тях кило и половина банани. И по-скоро хората си ги взимаха като някаква екзотика да ни за нова година, защото едно, че ти не мога да предеш банани, освен ако баща ти не е корабен агент. Първото е това, е второ, слагам на средата на масата и бала ти те не, и не ги пипаш, да, защото, да, нали, разбираш. И така. После съм работил в корабна агенция като помощник корабен агент. После се прехвърли в София в представителство на частна корабна агенция, която има... Ти по корабната линия дойде в София? По корабна линия, да. Дойдох по корабна линия и от... След това съм започнал... След, може би, 4-5 години започнах да работя при Любо и при Слави в Куку. Малко след като беше паднал от БНТ. След това стана Каналето и после стана Хъшове. Ти започваш да работиш при Слави и при Любо Дилов в БНТ, в Каналето още? Ами не, те не бяха от БНТ, тя ги бяха изгонили тъкмо от БНТ. Бяха справили някакво предаване Куку. Доколкото си спомняте, бяха Падна след ядреното Куку, после стана нещо... Някакво друго Куку беше паднало. Аз също съм забрал, това е при повече от 25 години сигурно. То след Каналето не станали Хъшове и не отиде ли в някаква при Агафонов там в 7? Каналето се разцепи на две, Хъшове отидахме при Агафонов в 7 дни. Да. И там го разпространявахме на касетки. Вече след предаването се... ВХС-чета. Точно на ВХС-и. Някои от по-напредничавите телевизии тогава бяха с ВХС-и, имаше и 2-3, ги давахме на Бетакам. Но си спомням, че вече след предаването аз стигах с един мастър. Някъде на Стамбулийски беше. Някаква тиражорна, която ги правише на... Това беше за писвачки. Ние си ходихме... За писвачки с видеа, с много видеа. Да, видеа, музики си правихме, дискове. Една страна с видеа, да, песен. И по някакви почти, по някакви куриери ги разпространявахме. Предаването, значи ние го излъчваме по 7 дни, с каща ли видите? Да. По 7 дни го излъчвахме неделя вечерта, а кабеларките го излъчваха в понеделник вечерта. А те кабеларките ги взимаха касетки? Кабеларките, защото ние някак се излъчваме в страната. Да. Тук беше само регионално. Тя май беше ефирна. Всъщност, ефирна София. Да, тя беше ефирна. И бяха много смешни, много забавни времена. Аз съм си изкарал много приятно там дълго време. И понеже съм се занимавал с рекламата през цялото време. В момента, в който
Слави отиде в BTV, си казахме чао-чао. И така се разделихме по-живо, по-здраво. Началото на BTV периода? Началото на BTV, това е било 2001 година, мисля. Не, не си бил част от BTV? Не, никога. После какво? Ами после съм се занимавал с много неща. Най-вече после си почнах да си развивам моята рекламна агенция, почнах да развивам онлайн бизнес. Бил съм редактор на някакви списания. С издаване. После изведнъж открих, че мога да пиша. После занимавах се с писане. Това преди Фейсбук. Ами да, още преди Фейсбук. Като почна още... Фейсбук, всички откриха, аз че мисля, мога да пиша. Не, той всъщност от да, тогава вече всички разбрахме, вече има мързи, аз вече и там не пиша. аз сега не мога да го нарека талант, разбира се. Той е някаква... Може ли? Това ми може да го откри Любо Дилов, който издаваше на времето вестник Новинар. Аз имам адски много материали написани, имаше една рубрика, която се казваше Зловинар. В някакъв уикенд брой. Хейт. Зловинар. Хейт. Може да пишеш всичко. Рубрика за хейт. Да, рубрика за хейт. Зловинар. И аз там се развихрах жестоко. Такива неща съм написал. Добре, че ги няма в интернет. Тогава нямаше интернет. Да. Или повечето издания нямаха. Те, включително най-голямото издание, 24 часа, дълго време нямаше сайт. Аз не знам дали знаеш, но той сайт, мисля, че преди няколко години имат онлайн издание. Те бяха един от последните големи издания, които нямаха. Той сега е един от най-успешните сайтове, но го напънаха от няколко години, на сам факт. Но много дълго време се... нямаха, ами умишлено те, нямаха сайт. Те вървяха в успоредни коридори и бяха много различни, нали? АБВ и ДИРА в началото, спрямо традиционните медии. Те малко сайтовете ги гледаха. Те в началото бяха, според мен, много против цялата тая печатна маса от издания. Изобщо игнорираха абсолютно интернет. Нямаше, те дори не пишеха за интернет. Не пишеха нищо. Нямаха сайт, не искаха да имат сайт и не пишеха за интернет. И беше интернет в началото, беше един слон в стаята, всички се правят, че го няма. И няма интернет. То сега също се случва с телевизиите и подкастите. Телевизиите също. Аз предполагам, че телевизиите имат около 10 години живот максимум. В този си вариант, в който са в момента. Телевизия и кино ще има винаги, но няма да са в този вариант. Никой... И с телевизия се занимавам, сме контент креатори, производители на съдържание, но начинът, по който то стига до аудиторията, няма да има нищо общо. Аз не съм гледал в реално време телевизионно предаване повече от година. Аз мисля, че следа около 4-5 предавания и всичките си ги гледам на запис, просто влизам и си штраквам. През интерфейса на кабелния оператор, не е да, нещо специално. Връщанки. Или в интернет, като имам време. Но ми е по-лесно ми на телевизор, че ми е по-голям екран. А имам проблеми с зрението, с нарастването на годините. Как и така. Но това с да чакаме да почнат новините или това предаване, това е... Това няма кой да го... Или някой да ти казва. Кой да го чака. Или някой да ти казва сега какво ще гледаш. Няма как. Няма ти да ми кажеш, аз ти гледам каквото аз. Няма как да стане. Това време минава. Но аз предполагам, че телевизията ще се ще им е по-лесно да преминат в друг режим. На какви други неща е мина времето, сега като върнеш назад, особено преди интернета? Виж на колко много работи мина времето за тия 30 години, защото всеки казва, а ние тук бавно се развиваме, то преход, кога ще свърши то преход, края на прехода, въобще тази дума, преход, тя като реформа, нали, като я чуя и ми идва да се удара главата някъде. Ами то... А всъщност то няма нищо общо. То няма нищо общо. Прехода... Прехода... То си процес вечен. Какво значи? Той няма да свърши. Ние или ще се променяме адекватно на времето, или ние като свърши прехода, какво ще спреме и ще кажем край. Променяме ли се адекватно на времето? Ами мисля, че... не знам кои... Предполагам, че някаква част от хората се променят адекватно, но една съществена част от хората не се променят адекватно на времето. Или поне аз не го забелязвам. И хората си искат да си е както преди. Миналата седмица ни беше на гости директора на ГДБОП, главен комисар Любомир Янев, и
Всеки път, като станеше въпрос, умирахме от усмях тук всички, включително и той. Рядко готин, свестен, позитивен такъв тип млад човек. Едни пичове, които печатат фалшиви пари. Едни и същи на едно и също место, на морето в някакъв хотел отзад си направили база. Отиват БОПа, изплющяват ги, всичко по земята, арестуват ги, минават година-две, пускат ги от ареста, нали, защото тръгва дело вече. Те имат определен законов срок, който могат да държат в ареста. В момента, в който ги пускат от ареста, тия пичове си отиват на същото место и почват пак да печатат. Фалшиви пари. Три пъти, братко. Ими няма, там са се свикнали. Усус тираност. Тия не се променят, зависи смисъл. Навика е тиранин. Ето тия, примерно, не се променят. Е, това са консерватори. Дали? Да, традиционалисти. Традиционалисти. Три пъти подред ги плющат едни и същи хора, с едни и същи машини. Не, ли, там е удобно сигурно, има някаква логистика, как да вкараш камион, сега къде да отърсят това друго по-удобно место, като там е окей. Okay. Не, така са. Ми хората, хотела. Хората така си свикнали. Сега има някои хора, живеят с женени по същия начин. Да, и свикнали си и си живеят много дълго време. Не се и виждат много, но и си живеят. Прибира си се. Ядеш. Гледат телевизия, сутрин ставаш и така. Е, то ко му е. Ко, че ко. Ето и то. А не знам, виж, то няма как хората, които се променят, изпадат така или иначе от бързо променящото си ежедневие. Трябва да си говорим в клишета. Ти при положение се занимавал с хиляди неща и ти е бил толкова интересен и шашъв в добрия смисъл живота. Може ли да приеме, че си човек, който не го е страх от промяната? И мене не ме е страх. Аз съм се променял много пъти. Променял съм си... Напоследък съм си променил гражданското състояние. От женен станах развеен. Преди това... Тук сега какво трябва да кажа? Честито, съжалявам, смисъл аз не... Ами не, честито. Той е щастливо разведен. И имаме прекрасни отношение с моята бивша съпруга. Така че си честито. Това е винаги повод за празник. Всяка една промяна е положителна. Има при всички положения би трябвало да е положителна. Трябва да донесе нещо положително. Аз в случая смятам, че това е така. И времето ще покаже, надявам се, че е така. Аз съм се променял много пъти. Променял съм си професионалната епопея. Казах ти, аз съм работил в автосервис, в корабна агенция, заведения в шоу-бизнеса, заведения съм имал, интернет сайтове, онлайн продажби съм правил, продължавам да се занимавам с пиар и с реклама, кандидатирал съм се за депутат. Така че аз помня, човек трябва да е адаптивен. Трябва да е адаптивен. Колкото и силни да са били динозаврите, те са заминали просто, защото не са се адаптирали към средата. И вече ги няма. Тук, има ги само по филмите. Като пристигне някой астероид, иди се адаптири. Еми, ще се опитаме. Какво да направим? Астероид. Какво правим? Не мога ритнем обратно. Като дойде тая корона, па ще се вакцинираме. Е, да. Еми, да. А гледал ли си назад? Съжаление, примерно, да кажеш, там не трябваше да... Си бех останал, ако бех продължил, има ли носталгия, усещане за нещо пропуснато? Не. Ако бех останал при Слави, ако бех останал в кръчмарския бизнес? Не, никога. Никога не съм съжалявал. Никога не съм съжалявал, че съм предприял някакво решение. И никога не съм искал да се връщам някъде, откъдето съм си тръгнал. Винаги е било... Дори времено да е било по-зле, после се оказало, че винаги е било за добре. Аз така ли иначе, той има някакъв прак при на насищане. Аз съм бил много, може би към 7 години при Слави. Той е, там мелницата наистина е 24-7. Там наистина, там си от сутрин до вечер и нямаш нищо друго, освен живота в този екип. Там си ставате роднини. Нали, те да не говорим, че те и половината сигурно се изпоизжениха изпомежду си. Нали, то няма как ти, защото ти постоянно живееш с едни 50 човека. Толкова ли е свиреп към хората си в професионалния смисъл, колкото навън се подочува чат пат? Има някаква умерта, между другото, около случващото се при Слави. Тия, които са били там, нали, дълги години след това не се коментира.
Любо Нейков, Алекс Раева, още никой, никой. Как беше? Еми, каквото си било, то си е там при своя. Някакво умърти, не знам защо. Нямам идея защо това е така. Той самия... Респектира ги, той е нещо в уважение слави, към екип. Самия Слави като напусне някой, като напусне екипа и той е вече като умрял. Той да дори той не го споменава. Въпреки че сега, че гледам, че телевизията се е върнал, Камен Воденичаров, някакви хора, които преди го... Той Виктор Калев там нещо отива, връща се, не, имаше някакви неща там. Виж, аз предполагам, че той е Слави, който е... Аз не познавам, може би, той е Слави, който е сега. Аз го познавам преди 20... повече от 20 години. Мисля, че съм го виждал 2-3 пъти по някакви случайни места. Не знам той доколко се е променил. Предполагам, че не се е променил чак толкова много. Той е силно деспотичен тип. Но то всяко нещо си има цена. Ако някой си е преценил, че му е окей да си седи при него, нека да си седи, аз нямам нищо против. Аз тогава прецених, че на мен това ми е достатъчно и не мога повече. Това 24-7 ми е прекалено. Прекалено ми на мен, защото аз искам някаква моя свобода, искам да пътувам, искам да мога да взема собствени решения за живота си. Докато в случая в екипа това нещо не мога да се получи. А шубе ли? Има някакво шубе според мен, защото може би това, че той продължи толкова години да е фактор и всяка вече да разполага с национален ефир, е една от причините за умертата, защото и тебе те беше понахранил някъде, доколко си помня в някаква книга. А, и мене ме е нахранил, да. А тя откъде тръгна за качката? Ти ли пръв го изплюща или изневиделица той? Не, тя за качката тръгна от там, че аз го търсих много дълго време и не можах да го намеря. И накрая почнах да пиша ни постове във Фейсбук, защото аз знам, че ще стигна до него. И те стигаха, въпреки че той няма Фейсбук. Но нали там си има там някакви... И се намери кой да докладва. Има си някакви подчинени. Шефе, вижте. Има си някакви подчинени. Те, разбира се, изкарани от контекст, тия ще написани неща, звучат още по-зле. Те са му изкарали от контекста, той е пообяснял и не знам какво защо. За какво му беше цялата работа да го напише в книгата? Беше написал, че аз какъв съм аз да давам мнение за неговото шоу, като аз съм бил един прост шофьор. Което е лесно доказуемо. На всяко едно предаване виждаш финалните надписи и виждаш нали, какъв съм бил аз. Нали, става ясно. Не пише шофьор? Не пише. Па и да е пишел какво? Шофьора също има право на мнение. Той си мисли, че предаването за света. Ама аз съм окей да съм шофьор. На мен не ми пука. Той защо си мисли, че мога да обиди някой, че някой бил шофьор? Това е толкова нелепо. И не, той просто иска да неглижира това казаното от мен, нали, за да мога да го принизи, да каже какъв е той не разбира. Михо, разбирам и какво. Не мога да... Аз имам право, аз имам стена. Не имаш мнение, то мога да не е супер професионално. Моята стена си е моята медия. Тя е несравнимо по-нищожна нали, от неговата стена, където той мога да каже много неща. И там ще увидят много повече народ. Какво се занимава с мене? Както и да е. И това слабо ме интересува, какво, защо го е направил и какво му е отношението. Аз имам отдавна друг живот и въобще не ме интересува. Да прави каквото иска. Сега му гледах някакви смешни неща, пак с Тошко Радонов и другите сценаристи, пак и ни гайди, пак и ни пити с сол, пак отварят ни офиси. Е, видя го, да, много народняшко беше. Не знам, човек, това да си говорим за кога ще се променим, е как да свърши прехода, като ни е винаги една народна певица. Питка с нестинарки. Пее излила Делио и някой дава питка с сол. И как да стане това на цялото нещото? Сигурно има някакъв чар, нали? Може би целът някакви хора, които харесват излава Делио и питки с сол. Какви бяха медиите тогава и какви са сега? Когато се работеше по-добре. Защото тогава тръгването на частните медии тук почти изцяло се свързва с Краси Гергов и рекламния бос, рекламния могу, рекламния монополист, въобще такива епитети съм чувал за него. Аз Красимир го познавам, нещо не мога да провидя в него тази зловеща фигура, дето дърпава конците. Не? Нищо зловещо няма в него и нищо чак толкова мистериозно и плашещо. Аз мисля, че него са го интересували повече рекламните бюджети, не чак толкова развитието на медиите. Не... Те върват ръка за ръка. Колко по-развита медията, толкова повече пари от рекламата. Да, така е. Аз мисля, че със сигурност аз изпомням, че аз съм си купувал първия брой на вестник 24 час. 24 часа ми беше много любим вестник от самото начало. Това е началото на 90-те години. И на мен. От една будка зад съдебната палата. Си го купувах. След време почна да си го купувам вечер. Нощем го продавах. Това беше като интернет тогава. Да. Защото ти го взимаш още... Изпревариш нещата. В реално време. Някъде между 8 и 9
изкарваха от печатниците. Излизаха първите с жилетките. Излизаха първите с жилетките и аз си го купувах и това беше нещо вау! Страшно, сядаш в някой бар и отваряш, че те гледат цяло, че... Преди това нямах търпение, а по време на време се случило вече време да мръдна с колата до Орлов мост, примерно да намеря жилетка, че си взема вестник. Нямам никаква работа. Там обаче знам, че има жилетка, че там ще отида... Колкото да ти е смешно, аз си купувах по два вестника. Както втория, за какво ти е? Е, за какво съм си взел втора цигара според теб? За мене? Е, като ми вземеш моята, аз да си имам моя. Заклевам се, аз при 30 години си купувах два вестника. Се, неко за мал... Дай ми го за малко, винаги има някой. Винаги, като седнеш някъде, някой ти казва, само да погледна, само да погледна. Ма чакай малко, аз съм ходил си го вземам от светофара. Ходил от светофара, па си вземи си го гледай колко искаш. Освен това, аз много мразя на мачкам вестник. Нали си виждал вестник, той се, особено като излезе от печатница, ти като го пипаш, то мастилото се размазва. Това мирише готино, па един изпънат такъв. Мене ми е кеф да си го отворя, да прочета по-оживление, почвам от последната страница. Па не знам какво, па малки Иванчо, па Ивайло Нинов в карикатурата. Нали първо забавната част, нали после минаваш към сериозната. Да, те отзад напред, като го четеш, да. Най... Е, винаги, винаги. Те ми са навът пред. Винаги, винаги. Съвсем за малко ти го дай. И то това съвсем за малко е половин един час. Нали, не, никой не ти го взима, само за да види кой е рожден ден. Докато не реши красоите, ти го връща. Винаги намира нещо. Уау, застреляха Васил Илиев. Чакай малко. И се почва. И винаги има нещо много важно. Което пета трябва. Страница беше с убийствата. Тия беше много интересно. Е, те... Четвърта и пета страница беше кримито. Мармалат страшен всеки. И се почва едно крими, има това така ли. И аз купувам по два вестника, като ми го вземе някой да си имам втори. И ако някой ми иска втори вестник, да кажа, а не, е там е. Оборотне. Е, оборотне е там пред. Е, ще го изчакаш него и ще си го вземе. Аз не съм библиотек. Мобилно да ми носим вестници, нещастници. А телевизиите? Ти си закачил от БНТ периода, в който БНТ започва да се комерциализира. Иски да влиза реклама там. Да... Ами ние бяхме да прави бизнес ние... в БНТ. Да се прави бизнес в БНТ. Защото сега не може, тогава можеш. Не знам дали трябва да се казват тия неща с този бизнес БНТ. Когато прецениш? Бизнеса БНТ го правиха. Го правеше Краси Гергов и тия, които се занимаваха с външни продукции. Без БНТ оставаше... Удоволствието да го произведе и да го плати. Няма да влизам в подробности, защото пак ще ни трябва на цялото. Пак ще изгрееш някоя книга. Пак ще изгрея в някоя книга, а пък вече не ми се занимавам, защото нямам нужда от някой да влизам в полемики с някой за всеки неща. Аз го помня това времето на Хачо Бладжиев. Хачо Бладжиев не е гледал началото. Значи ние сме правили каналето. Когато спряха окончателно Куко, почна предаването каналето. С хамалите. С хамалите, с всички, с Слави, с Плитката и така. Фон Попоци. Не, Фон Попоци го нямаше вече. Той беше тотално изпаднал след Куко. Август още след Куко е тръгнал. Август го нямаше в Куко. Нямаше го вече в каналето. Да. След това имаше много. Ердине Чемек Тимурин имаше, не знам да я помниш. Беше супер забавно. Изключително приятен период. На Марта Вачко уроците по-английски. Е, велики неща. Went horse to the river. Велики. Как така? Wait grandma for beauty. Имаше. Аз не знам дали, защото съм се занимавал с рекламата. Най-любими бяха, ние правихме реклами на черна техника. Всяка седмица на някакъв модел. Аз ходих там, примерно, Китов ми дава една камера и казва, сега ще рекламирате тази камера и ние взимаме прехни. Изключително идиотски неща с някакви камери. Камера Виничаров, който взима една камера и казва, имам две гаджета, едната е руса. И дава снимки на Клавдия Шифър, нали монта. Влиза Клавдия Шифър в кадър. Другата е черна, влиза Номи Кембъл. На русата казвам, че съм при черната, на черната казвам, че съм при русата. Аз снимам с камера Panasonic RX11. Кацко като коцкар с мустак. Абе не, изключително идиотски неща се правят всяка седмица. Беше наистина много забавно. Рекламодателите, имаше голям ефект, рекламодателите се кефиха. Нямаше как да влезеш като рекламодател. Как ви ги раждаше главата? Сега го няма то креатив. Защо сега то креатив го няма, къвто беше тогава? Куко и каналето и сега в улицата. На нас ли тогава ни се е виждало толкова извънземно, защото нямаше друго?
Сега ли не са по-лоши, обаче пък има и много друго, с което да сравняваш. Пуска си Netflix, има стендъпи, има всичко, в YouTube влизаш, нали, море от съдържание. Нали, морето от съдържание, като дойде ли нашето избледня, или вече не е същото качеството. Имам чувство, че го няма то креатив. Тогава се правиха действително супер оригинални и супер смешни неща, без като че ли никакво притеснение, някой да не се обиди, някой да не се засегне, някой да не се такова. Кафе на зърна, си спомням тогава на велика реклама. Кафе на зърна, това... Кафе на зърна беше. Това беше за сага кафе на зърна, на чопа в кафето, да. В улицата се правиха брутални неща, са като че ли малко такова едно... Аз мисля, че закона ги забрани. Закона забрани продуктовото позициониране. Ти вече не мога да кажеш. Голяма немска марка. И, голяма немска марка и дават един голям Мерцедес. Нали. Какво значи голяма немска марка? Що казват Pfizer? Пред цялото време се говори за Pfizer, AstraZeneca. Що значи, тогава да не казваме и ти имена? Като за хапчета може. Може, защото постоянно ще говорят за Facebook. Не голяма марка. Американска платформа. Фейсбук е частна американска компания. Голяма социална мрежа. Всички знаем на кой. Никой не казва голяма социална мрежа. Ще казва Фейсбук. Е, една голяма американска социална мрежа. Ти има някакъв двоен стандарт. Супер тъпо. Тогава беше разрешено това, което правихме ние. Ние го правихме в БНТ. Истината беше, че имаше само една телевизия. Имаше наистина само една телевизия. То па да не нямаше... би заради това да не се вижда очакто. Нямаше... Защото сядаш и какво бе? Улицата и каналето. Сега имаш няколко стотин канала. Тогава имаше канал 1, Ефир 2. Даже нямаше BTV. Нямаше. Нова беше Дарко Тамидич. Нямаше. Имаше беше потръгнал регионално... с някакви новини. Да, да, мижи да те лъжем. Нещо правиха някакви опити, но реално нямаше. Ти имаш една единствена телевизия. Един канал. Един канал. По странно стечение на обстоятелствата са се събрали тия хора, нали, които са произвели някакъв продукт, който за времето си беше уау, нали, той беше скандален. За всяко едно предаване. В екипа на това предаване много често е предизвиквал гигантски скандали в цялата държава. На няколко пъти. Сега настъп. Не, той имаше неща, които не мога да ти ги пиша. Седат две връбчета на една жица. Е, та панари другото, каже, бъде да панари рога. Гледай сега, пшу, излети е такова. И това ти го дават по телевизията. И това си така. Ама супер идиотски направено звучало. Еми, не, но то тогава и хората, виж, то е било скандално, защото те, до тогава хората, ти какво гледаш? Нали, петък вече руска телевизия на всеки километър. Тоест имаше глад за някакви по-свободни форми на изразяване. Така или иначе. Със сигурност не и други хора си искали да го правят, но точно тия хора са го правили, може би най-добре или много добре, както виждаш, от тях излезаха изключително много качествени хора, включително аз съм на мнение и самия Трифонов е изключително качествен човек. О, аз като... за пореден път имам възможност да го кажа, той с това, което правиш, е твърдо номер едно, в смисъл като професионалист и като такова. Няма как му се отрече. Няма тема изобщо. Аз в началото не вярвах, че той ще изкара 100 предавания. Дай куче. Не вярвах, че той ще изкара 100 предания. Дай втория вестник. Даже се бяхме хванали на баса, ние тогава бяхме в още добри отношения. Той беше сключил договор с BTV. Бяхме в един ресторант и аз му казах, че няма да изкара 100 предания. 100 предания колко? Един сезон? Една година? Ще ги изкарам, тъй ще се сцепа. Не, 100 предания са... Ами, 20 на месец. По 5, 20 на месец. Половин година. Половин сезон. Да. Половин година и аз си мислих, че няма да. Аз, който го познавам много добре, си мислих, че няма да. Той каза, ще ги изкарам и ще се сцепа. И излезе прав. Не 100, той сигурно има, не знам колко са, 20 по 200, сигурно са 4000 предавания. Може би. Не знам колко години. Изпълни си прогнозата. 4000. Да, изпълни си. Но това е мелница. Има предвид, че тия хора, които са работили за него, те... Ти си изключваш, ти нямаш личен живот. Нямаш. Ако не си в студиото или на репетиция, си на телефона, непрекъснат. Си на телефона или си спиш, защото си убит от работа. И гледаш да се наспиш и после, като се събудиш, вън отиваш в студиото. Еми ево, че успява да ви мотивира тия хора и да кара да бачкат. Ево. Аз, примерно, не бих се съгласил на никаква цена да го правя това нещо. Защото той така не, че живота си минава. Примерно, мен ми се ходи някъде другаде. И то аз кога треша. Тебе ти се ходи на много места. Много места ми се ходи, това е факт.
Е, много тежко ти се отрази короната. И на мен също. И на мен. На всички ни се отразяват тежко, но това ще свърши скоро. Още максимум година, година и половина. Всички, които те познават, които те познаваме, много се кефиме, че в тебе има винаги позитивизъм. Няма лошотия, няма злоба. Що така? Къде е лошотията, къде е злобата? Не се ли е доста време? Ами, аз съм убеден пацифист. И си мисля, че нали, познавайки и световната история назад, и това, което се случва в момента, винаги съм бил на мнение, че на радикализирането на една група от хора води до радикализиране на друга група от хора. Реакция. Те са скачени съдове. Няма да. Как. Агресията никога не е раждала нищо добро. Никога не е раждала нищо добро. Нали, то, аз съм на нея, че нали, някой може да го набиеш, но поне три пъти преди това го предупреди или му се го помоли. Не мога просто да отидеш някой да шибнеш на някой един шамар. Нали, кажи му, обясни му. Дай му възможност да разбере, че е сгрешил. Дори да е яко ездач Бургас. Не, моля се. Прекрасна история. Аз съм кандидат депутат. Моля се. Да, България, 2017 година. В Бургас. Мисля, че беше примерно 2-3 дни преди изборите. Карам кола и минавам на пешеходна пътека, където няма никой. Аз карам с 30 км в час. Минавам през пешеходната пътека с 30 км в час и в периферното си зрение виждам, че някой ще ми влети в колата. Ще ми влети буквално. И така подминавам и не мога да повярвам. Викам, какво е това? Птица ли е? Антена ли падна? Какво стана? Пускам в огледалото, виждам, че е някакъв велосипедист, който е спрял и го виждам. Виждам какво ми... Усещам, нали, че тъп... Да, да. Тая, точно тая реплика не е толкова трудно да я прочетеш. Викам, добре, защото той човек, който кара колело на пешеходна пътека три пъти по-бързо от мен. Нали? Аз съм с 30, той си му кара за 70. Нали, минава напреко без изобщо. Аз няма как да реагирам, защото аз вече бях подминал и той ще да влезе в колата. След като ти е минала предницата, да. Викам, чай да го питам какво точно иска да ми каже, нали, с това, нали, което казва. Слагаме ние аварийни, сваляме се стъклото и той агресивно идва към мен и ми казва: "Ей, ти искаш да ме убиш ли, бе?" Викам, господине, първо да ви кажа, нямате право да колоездите върху пешеходна пътека. Викам, тя затова е пешеходна, защото пеше ходиш. Ходиш, нали, пеша, да. Ако беше водолазиш, нали, трябваше да плуваш. Нали, той или колоездач на пътека, да. Кой е? А ти къв си, бе? И аз усещам, че той си отпуска колелото и виждам всъщност един човек, който е много нацепен. Много нацепен и изключително агресивен. И казвам, не, господине, няма абсолютно никакво значение какъв съм аз. Нали, има значение това, че вие сте в нарушение на закона за движение по пътищата. Не може да карате колело на пешеходна пътека и то с така скорост. Аз нямам никакъв шанс нито да ви видя, нито да спра, нито да не спра. Освен това, когато преминавайки на пешеходна пътека, вас ви нямаше. Опитах се да му обясна. Нали? И той каза: "А, лек, ти мен има ли позна?" Аз казвам, господине, ти продължаваш това няма никакво значение. Дали, аз викам, не ви познавам, но вие нямате право да... А ти ли ще ми кажеш, аз живея тук, аз 30 години минавам така, е. Ти ли ще ми кажеш, 30 години минавам така, е. Ей, я излез от колата. Викам, не. Така. Няма да излизам. Никакъв случай. Най-смешното е, че той човек, който наистина мога да ме набие, ще да ме набие, а тъпото е, че ще излезе така, че ще излезе като политически акт. Аз наистина, например, след 3 дни са изборите, няма как да се възподут бушон или размасан нос. Кандидат-депутат на Да България. Кандидат-депутат на Да България, пребит, нали, от политически опонент. Нали, веднага трябва да вкараме политически нюанс. Нали, но в случая нямаше да има нищо такова. Това беше просто един нацепен батка с колело, който 30 години е минал по пешеходната пътека и знае, че той може да си кара колелото по пешеходната пътека. Между другото, много хора продължават да не знаят, че не могат да карат колело по пешеходната пътека. Велосипедът трябва да се бута. Трябва да мога да минеш като пешеходец по него. Ти не мога да си и пешеходец,
и велосипедист, и моторист, и всичко в едно. Трябва да си избереш в някакъв момент. Откъде е то пацифизъм в тебе? Ами, от италианската махала в Бургас. Къде си Бургас? Ема, вие като Бургас, деца не сте били големи пацифисти, идеи са прави. Бургас на времето единственото забавление, което беше, е да отиш да набиеш някой. Ние нямахме никакво друго забавление. Никакви други забавления. След като набиеш всички, почваш да биеш някакви хора по другите махали, търсиш някой, който не си набил. И търсихме големи групи от хора, ходихме в други махали да биеме други големи групи от хора. Събирахме се по някакви училища. На размени на чова. Замервахме се с камъни, ходихме на старата гара и сме се замервахме с чакъл от такива. Истинска антифа, нали? Не е някаква шега. Антифа. Такава като, като да, антифа, в, да, Палестина, като в Палестина, Израел, да. С истински големи камъни. Ми разбива на, многократно ми разбива на главата с голям камък. Включително от приятелски огън, защото някой те хвърля за тебе и ти разбива главата. Ти припадаш за малко, след което отиваш. Ставаш и продължаваш. Сестра ми си спомня, че ми, понеже вече отдавна им беше писано на нашите, от моите разбити глави, сестра ми е с една гъба ми чистеше кръвта. Аз през ден, като се прибира с разбита глава и някой трябва да те чисти, за да мога да не те фанат вашите, че пак се те сте били, ма то реално ти си се, нали, ти ще излезеш виновен. А пък аз нямам, каква вина имам, че някой ми разбил главата. Е, каква вина имаш, че ти ще да фърлеш камъни? Е, няма какво друго да правиш. И така се доказах. Много, ние всъщност само се биехме. Нямаше някой, който. Имаше двама-трима, които не се биеха, те бяха пълни аутсайдери, никой не говореше с тях. Никой не се занимаваше. И то ти омръзва сега. Ами не, там от, нали, от някой трябва да приписваш, после има някакви, нали, трябва да мине. Математика, български. Да извлечем физика, позитивното от всеки. Нали, имаше някакви зобрачи, от които пък трябваше да завършим покрай тях по някакъв начин. И така, беше много забавно. От тая ми махала, на, може би, после като съм поотраснал малко, стана ясно, че ти всъщност с агресия не мога да постигнеш нищо. Агресията не е довела до нищо добро. Преди две години седиме Веско Бедро на морето и се сформира по едно време някаква компания. Идват приятели, сядат. И един от тях, биш борец, аз от време на време го виждам във фитнеса тук, между другото, идва. Абе, бре, Теодор цела вечер идва и вика, абе, то вика са кафе. Вика, бе, не го познавам, ние сме голяма компания, всеки води някакви приятели. А вика, то го познавам някъде. По едно време този същия, аз съм застанал и зад него е сцената. Той е седнал с гръб към сцената и аз седя и си гледам горе какво става по сцената. При което то по едно време вика, абе, ей, ти на мен ли ми смигаш нещо? Вика, смисъл е то. А гледам те, че смигаш нещо, ти на мен ли ми смигаш, бе? Викам, аз не смигам, намигам, нали, не намигам, не гледам си отзад. А, да не ми смигаш на мен нещо, бе? И в същия момент този загрява и вика, копеле, сетих се. Е, те, той щеш да ни бие. Кажи, какво се сети, моля? Сетих се, вика. То, преди седмица си спомням, че си един приятел, който е още по-малко агресивен от мен. Аз съм някъде на 0-1. Той моят приятел е 0-0-1. Е толкова агресивен. Се разминахме, разминаваме с някакви други хора. Пак в Бедрум. И някакъв дойде и каза, и сега ще ви набия и двамата. И сега ще ви прибия и двамата. И ние така огледаме. А аз в първи момент си помисля, че това е някаква смешка между, че е някакъв приятел на другия ми приятел. Защото няма кой да дойде да ти каже, сега ще набия и двамата и сега ще смачкаме. Нито сме му направили нещо, нито сме му казали нещо. То няма за какво. И то точно в този момент някаква дупка, даже няма и охрана. Аз викам, той бе верно вземе да ни набие. Наистина, аз гледам с ним смачкани уши и нацепени такъв изключително агресивен. Те и двама, трима с него. И аз викам, чакай малко, за какво ще ни, защо да ни биеш, то дай да направим нещо, па после да ни набиеш, нали, поне да кажем. Да има за какво. Да има за какво, нали, защото иначе не, няма равнопоставеност. Ти, сега ще видиш кой е. Викам, не, викам, ти ще видиш, викам, задърж само за малко, ще видиш ти. Както и да е, хванаха, изкараха го, изхвърлиха го, изчезна някакси, събраха го някакви едри момчета, по-едри от него. Слава Бога, но то, дете си вика, винаги мога да попаднеш на някой, който нищо да не си му направил, той пак ще иска да те набие. А много смешно беше, защото цял вечер
Вика, бе, това, бе, това го знам от някъде. Нека да го познавам. А, вот. Не е случайно. Не стават грешки, явно той се объркал нещо, но то е нормално в заведение, като силна музика, някой нещо каза, пък ти чуваш друго, просто това са нормални неща. Пак на ни свършиха както се видя, не са свършили с някакъв, с чупа нос и така нататък. Слава Богу. Откъде той щах за заведение, не ти ли се спи, бе? Аз съм се опитвал да ти издържам, ама да ти кажа... Тегаво е, смисъл евала, разбираш. Тегаво, тегаво. Тегаво ти се издържа. С хора си на спомня. Това е мерак за заведения. 84-та година, не знам дали си я спомняш ти, 84-та година, разхождайки се по главната улица. Първи клас съм бил. По главната улица на Бургас. Намирам една военна книжка. На един пич, който се казваше Марио. Тогава беше, сега е по-разпространено, тогава почти никой не се казваше Марио. И затова съм го запомнил. Отварям книжката, гледам комплекс Славейков, някакъв блок, някакъв вход, някакъв етаж. Хващам 12А, отивам в комплекс Славейков и звъна на врата. На вратата, на която е книжката. Отвътре обаче се чува някакъв страшен рев. Вътре реват жени, деца, бащи, дран, друг. И никой не ми отваря. Аз звъна, тропам. Продължавам да звъна. Накрая излиза някаква разревана жена с размазка. Какво искаш? Какво искаш ти? Аз викам нищо. Викам, само видам тук една книжка. Ще намерих. И тази жена замръзна. И така не реагира. И някакви хора идват, гледат книжката и замръзнали. Всички такива, като в Леденото кралство. И аз казвам, само да ви дам, че бързам. И си друга работа. Излезаха едни големи мъже, ме дигнаха във въздуха. И казаха, чакай! Също с... Това момче Марио си е загубил книжката. Някъде изтървало е. След което се е прибавил вкъщи, на времето за загубена книжка лежиш в деципа, лежиш в затвора. И той те, всъщност цялата тая драма, нали, на загубената книжка. А те реват, защото той ще влиза. Той влиза, ти 100% влизаш в затвор. Нали, няма шанс да не влезеш. 84-та година, ако си загубиш книжката, влизаш в затвора. И това е. И това няма шанс да се измъкнеш. Няма някакви, няма нещо, ще намерим връзки, ще дадем едно прасе. Нали, два стека Кент, нали, три бутилки. Не, нашата кафява за горка. Не, това не минава. Връщаш се в поделението и да направо директно си влизаш в ареста, оттам те карат в Плевен и отидеш в Диципа. В Плевен. Както и да е, тия хора ме дигнаха във въздуха, дигнаха някаква сватба. Сватба, на смисъл някакво тържество. Изведнъж, както беше от трагедия, премина в голяма селска сватба, дойдоха хора от други апартаменти. Не знам дали имаш оркестър стъпан, бе? Но той каза, сега къде искаш да отидеш? Къде искаш да ходя, бе? И аз викам, бе, къде мога? Аз съм примерно 14-15 години. Кам, къде мога? Хой, къде хой? Викам, да, ходя в хотел България някъде. Той вика, ооо! И отидам в хотел България, имаше... Хотел България беше единствено, имаше два хотела. Имаше а, този високия център. Той сега е най-големия, да. Той няма по-голям. Да. Имаше хотел България и Приморец, който беше значително по-малък. Той сега стана по-хубав. Приморец е прекрасен. Да. Като тогава си беше по-малък. Но и хотел България беше в центъра. Та имаше най-много, имаше барове, казина, ресторанти. Беше така най-така чужденци. Така имаше, да не, чудов, имаше Кораком и някакви неща. Беше малко по-тегаво, защото примерно не мога... Абе, ти си живял тогава, не знаеш, че не всеки мога да влезе навсякъде, па хора те питат на какво правиш тук. Не е като сега, чак толкова свободно. Аз влизах пиратски на Елените на дискотека по много странен начин, през гората, през една ограда прескачах. И си спомням, че влязохме в нощния бар, където принципно не мога да влезе, защото никога няма места. Това е единственият нощен бар в Бургас, който беше по това време. Нямаше никога никакви места за никой, посмъртно. Той примерно има 150 места и те винаги са заети. Вече са заети. Винаги има някаква много тегава опашка. Ние преминахме през опашката. Там долу има някакви двама портири, които винаги са някакви ченгета. Това Марио им каза, ей това момче, виждате ли го? Винаги ще го пускате от тук нататък. Винаги. Аз съм на... Първо аз нямам никакво право да влизам, защото там под 18 няма шанс, няма как да влезеш. А Марио какво? Извади връзка. Марио им каза, винаги ще го пускате. И те наистина винаги не пускаха. Аз спомням, че го влязах в този бар, защото ти влизаш в един друг свят. Той беше много особен. Влизаш на някакво място, което е много тъмно, пушат се само
никой не пуши български цигари, никой Ротман, не пуши. Кент. Всичко е Ротман, Кент, всичко е уиски, водка, ма такива, ето ги нямат в магазините. Нали? Не е... Евентуално в Кореком може да ги има. Нали? Но някакъв много контингента беше нали, нощни пеперуди, комарджи и, и такива. Измамници, араби, моряци, хора, които... А, първо да започнем от там, че входа е 5 лева. То беше полувход, полуковерт. Нали? Примерно, два... трябва да дадеш 5 лева. 5 лева беше дневен надник тогава. Нали? Да, ама влиза нещо в тях. Влиза някаква консумация. Примерно 3 лева е консумация, 2 лева е входа, нещо такова. Но те не ти стигат, защото ти трябва примерно, да изхарчиш поне 20 лева. Нали? Много малко хора можеха да изхарчат 20 лева, за да влезе в този бар. Аз нещото, аз не съм и пил и алкохол тогава, нещо съм жирил някаква кока-кола. И помня, че си поръчвах, понеже ми беше неудобно, си поръчвах, имаше едно нещо, което се каже зелена рикадона. Рикадона, не знам ли си пил. Това е нещо като ченца, но... Не съм. Някакво дамско питие. Аз си го купувах, за да може... Не така да се прави, че са нещо. А всички пият там, имаше хора, нали, пият да бутилки. Нали, какво да... Те ще ме гледат лошо, ако пия кола. Аз си пия кола. Аз пак си пия кола, нали, но се прави, че пия. И седа. И тогава и от... Значи това е 84-та година. Колко години съм минил тогава? 36-7 години. 36-7 години. Продължавам да ми харесва. Аз продължавам да харесвам нощните барове. И дневните барове. Харесвам и... Баровете като цяло. Харесвам ми, да. Аз чувствам много добре тях. Отде енергия, бе? Ами... Аз съм младо момче още. Как ще виждаш? Това ще отси вегетарианец. Ти, що не ме питаш, що съм с тази фанелка? 50 Cent. Да. Що съм с тази фанелка? Що съм на 50 години? Си я купи за рождение. Да, тя ми е подарък, подарък ми. Подарък ми е за рождение ден. Хербари и такъв. Аз не ходя чак толкова много по заведение. В смисъл, повече от 7, повече от 7 пъти в седмицата не съм ходил никога. Да. Никога не съм ходил повече от 7 пъти в седмицата. Това е защото си вегетарианец. Що стана вегетарианец? Това се случи в казармата. Казва в казармата. Как спрямо да еш месо в казармата? Ей, бях готвач. Бях готвач в казармата. Какво ядеш в казармата, ако не ядеш месо? Ами, Грана. Аз го спрях още на първата година. Що? Месото. Ами, виж, то и ти да отидеш да работиш готвач в казармата и ти ще спреш да ядеш месото. Аз мисля, че ядяхме някакво месо поне на 10 години. И то беше, имаше такива синьо, зелени неща, които ние ги режехме и били там това, което вътрешността остане. Нали? Но според мен беше някакъв дълбок резерв. Особено в това време, когато не, нямаше нищо. Аз си помня, че прямо Боба беше китайски. А той са? Лука беше испански. Аз ти говоря за 88 година по времето на комунизма. Нямаше нищо българско. Всичко беше в нос. Португалски чесън, имаше някакви такива неща и месото беше от някакъв дълбок резерв, което беше синьо-зелено-лилаво пред цялото време. Аз в един момент, аз допреди да спра да ям месо, бях пристрастен към месото. Баща ми бе да го прости, правише, аз много обичах зеле и сега още много обичам зеле. Правише от време на време постно зеле и аз си спомням, че ходих с една луканка и режех парчета луканка в самото зеле. Просто защото не можех да го ям, ако е постно. И бях пристрастен към месото до момента, в който го спрях, тогава пък минах в другата крайност. Нали, после пък спрях да ям. Не мога да ям нищо с месо. Ти и риба от тогава. Не, и риба не ям. И яйца и сирене. Яйца и сирене. И боб, и урис. Картофи. Не знам дали това. Аз според мен, аз не съм агитирал никога. През живота си не съм агитирал някой да спира да яде месо. Нито ми е било неприятно, че някой яде месо, или че по-скоро са ми неприятни тия, поне... Ама колко милиона пъти са те питали? 30 години, защо? Ама защо не ядеш месо? Аз съм бил свидетел на стотици пъти. Пак те не слуга. Ама не, ние сядаме някъде и ние почваме. Цезар, спиле, пилешка, паржова, телешки стек, това, и Теодор вика, а какво имате без месо? При което цялата маса мълква
И поне 10 души моментално. А, ти защо не ядеш? Чакай, ти защо не ядеш месо? Ти веган ли си? Ама защо не ядеш месо? Както разговорите са много с мясо, обикновено любиме ми отговор е, казвам, аз съм интелигентен човек, как ще ям месо? Искаме директно обида на питащия, нали, приключваме един разговор. Контрафат. Някой обаче не ми разбира чувството за хубор и по-рядко го използвам. Другия ми любим отговор е, религията не ми го разрешава. И виждам как нали, той, който, винаги, той, който пита, виждам сега да ми зададе ли въпроса, да влезе ли в тая тиня и в тая кал, която ще последва, или да не... И казват, аха, ти май се шегуваш. Викам, не, шо, религията да ми го позволява. Що, какво? Що, какво проблем има? Ела, Що? И адски е забавно, защото мъщо не едеш месо. Викам, защото обичам животните. Ай, домата като го режеш, не го ли боли? Да, смешка за първ път е чувал. Жестоко. Как го измисли това? Никога не съм го чувал. Ама ядеш яйца, малки пиленца. Ама викам, какви яйца ям, да. Ма, те не се ли раждат малки пиленца? Викам, чакай. Ама имаш кожен колан. Имам кожен колан. Викам, аз не искам. И се попадам. Ама значи не си истински вегетарианец. Викам, добре, аз не съм казал, че съм веган. Аз казах, че не ям месо, аз не съм вегетарианец. Нито съм вегетарианец, нито съм веган. Аз не обичам тия етикети, нали, тъй като кажат либерал, консерватор, социалист, пацифист. Фитваш на профила от всекъде. Градски либерал, дет не яде месо. Аз просто... Да, с какво беше? С соларен... Да, и една тротинетка. Велосипед. Тротинетка и с соларен панел на челото. Ето ме, се моя. Ей, за това става въпрос. Аз съм. И се почва едно... Викам, аз не ям месо. Истината част не ям месо, защото не искам никой да умира заради това аз да се нахрана. Не знам, повечето хора не си дават сметка как умират животните, но животните умират в агония, в много голяма болка. Ако някой си мисли, че има... Първо да започнем от там, че хуманно убийство няма. Много тегава тема. Хуманно убийство няма. Няма убийство без болка. Каквото да си говорим... Темата е много дълга. Да не навлизаме в нея. Аз обяснявам за себе си защо не го правя. Просто не искам никой да умира заради това, че аз трябва да се нахрана. Аз мога да се нахрана спокойно. Okay. Да не говорим, че вече аз и да искам не мога да ям месо, защото аз нямам ензима да го преработя. Така или иначе, аз трябва да почна с захрана. Да, това си е тегава история. Така, това си повече от 30 години. И се почва, нали, като го кажа на някой, че пък не искам никога. Истина, аз съм присъствал на неща. Типа домата не голи, домата не голи боли, пък крушата, па ябълката. Викам, добре, аз сега нещо трябва да ям. Ако може, ако удобно. Що имаш кожено яки? Викам, защото много обичам. Аз много обичам кожени яките. Обичам кожени яките от естествена кожа. На пипане са ми хубави, на мирис са ми хубави. Обичам, примерно това. Не мога да се реша от кожно яки. И никой не мога да ме накара си купа яки от еко кожа. Примерно това е пълен абсурд. Дори от етична гледна точка не е същото, защото тия неща се правят от телешка кожа, теленто не е умряло заради якито. Якито е субпродукт, нали? Никой не убива телета заради кожата. Сигурно. Но има неща, от които примерно не мога да се лиша. Това са кожното ми яки. Не мога. Аз имам кожно яки, сигурно от първото ми кожно яки. Си го купих от Турция. От първите екскурзии, мисля, че с майка ми бяхме на еднодневна екскурзия. Чува ли си за такова нещо? Тук по вечер си. Шопинг турове, да. С рейсовете. Мисля, че точно се бях уволнил от казармата 90-та година. Какво ли съм чувал? Те всички вестници бяха пълни с обяви и куриер 5 имаше тогава. И всички си купувахме едни кожни якета. Отвратителни кожи. Обаче то просто като няма... Абе имаше ни са ни на парчета, ни кафяви такива. За моето яке ли лош? Ти такова ли си носил? Яке беше кафяво, такова опушено и тук на ръкавите имаше бродери. Благодари. Това беше всичко за днес. Довиждане. Благодаря. Извинявай, не знаех. Изтрими телефона. И моето беше с ни шевици. Аз си го спомням това яки.
Мисля, че от тогава съм сигурно съм имал десетки кожни якита. Аз много обичам, много ми е хубаво кожно яки. Много обичам кожни якита. Много. Много. Какво зарежда, пацифист като тебе стана общо взето ясно? Съчетание от възпитание и етика и напълно изживяно детство, защото много хора страдат от неизживяно детство. Откриват себе си на 40-50 години и настава някакъв пълен смях. Влиза втория да. Пубертет. То не че е късно и при мен е това да се случи. Нали? Никога, никога. Аз не мисля, късно. Че то при тебе е процес. И не си излезе от първия. Аз си още там. Ай, какво ги зарежда агресивните? Какво хара хората да са агресивни? Ние скоро си говорихме тук, много обичаме спортисти да каним, нали, и си говориме за по фитнесите. Това, нали, вече не е модерно. Ама продължава да има страшно много агресивни хора. Що са толкова агресивни тия хора? Ето с колелото, примерно. Защо набия? И за какво ще не... Какво става? То може би... Предполагам, че това е от средата, в която... Ако хората живеят в агресивна среда, стават агресори. Ти няма как да станеш. Аз съм бил такъв, нали, в италианската махала. Ние всичките бяхме агресивни. Защото няма друго. Но това е тренд. Ти не мога да бъдеш различен. То няма друго. Да. Защото, значи, изпадаш от влака. Аз пак ти кажа, ние бяхме примерно 60 агресора и двама зубара. Нали, зубарите ги знаехме кои са. Нали, не ги биеме, защото преписваме от тях. С останалите се биеме или помежду си, или търсиме, поне сме се понабили толкова много пъти, търсиме някакви други хора да биеме. И тя, тая агресия в цялата страна е изключително толерирана. Тук няма проблем да си агресивен. Има някакво объркано схващане, че ти като си агресивен, си лидер. Тоест лидерът винаги трябва да е агресивен. Той да, защото си добър и възпитан, си тапанар за охарник. Да, или си гей. За уха в някакъв смисъл. Или си някакъв мухлю, или си отличник, нали, зубър, от който лошите приписват от тебе и ти пак си прецакан. И те бият всяко между часа. Нали, какво беше плеймейтките с лошите момчета? Нали, има едни клишета. Те са толерирани от медиите. Нали, такова е, помниш, нали, не случайно си говорим и за медиите, и за началото. Имаше този начин на живот. Нали, то бяха едни борци, ни мутри, нали, всичко си беше такова. Създаваше се една легенда, все едно, че това са някакви... Включително и Слави Трифонов, поправи ме, ако грешаме на гумата на джипа отзад, ти си беше сложил там, дето добрите момчета отият в рай, а лошите където си искат. Той джип още се търкали и София, между другото. С това на гумата. Да, със същото на гумата. Той си ни ръце такива и го пише този надпис. И той си го направи. Аз мисля, че той още не е излезъл от този образ. От филма? Ами той си е там. Той си е лош. Пак е с ни черни очила, с ни черни шлифери, ни охрани, черни джипове. Но виж, то като му харесва... Негова си работа. Негова си работа. Той може да си прави каквото си иска. Стига да не пречи на другите. Той си предполагам, че си кара неговите джипове. Не ходи да краде от хората да ги взима. Така че нека. Важно е да спазва правилата на движение по пътищата. Аз имам много смешни истории с него. И с правилата на движение по пътищата. Да. Сега седих един път, ходихме с него. Странно се женеше. И той взе един Фиат Пунто от Варна. Имаше един жълт додж. Легендарен. И той се качва на додж. Аз взимам Фиата и тръгвам да карам след него. И отиваме от Варна към Плевен, където странно се жени, той ще й подарява пунто. Да. Типо беше. Фиат-типо. И аз карам, обаче по едно време, гледам, не мога да го фана. Той почва да кара с 200. А то това пунто, нали? Това типо, нали, колко да върви. Да, че. И карам, ама караме в някакви... Той е гаден път, гаден завой. И аз не мога да го хвана. И примерно караме час и половина. Аз карам, нали, в 8000 оборота, това ще да умре самото типо. Дълги дава някаква мръсна газ. По едно време отбива една обивка, спирам аз зад него. И той излиза с един пистолет и вика, сега ще застрелям. А мен ми е толкова спешно, аз викам нещо, по-добре ме застрели, аз без това не мога да те фана. Нали, аз без това ще умра. Нали, колата почти е умряла, нали, аз след малко и аз ще умра. Нали.
Викам, застреляме с това мъка. Викам, стия толкова. Не, не, не. Сега не ми е удобно. Имена ме е наричал. Аз викам, добре, само преди да ме застреляш, кажи ми защо. И той каза, час и половина те гона, не мога те фана. Той пред цялото време си е мислил, че аз съм пред него. Аз съм с някакво... И давай, типа, на газ. Той е с 300 коня, аз съм примерно с 66, нали, половината умрели. И да, някакво мръсна хърция, си казвам, какво му стана този човек? Той не, той не кара бързо. Той решил, че той принципно не кара бързо. Ние сме в пакет, нали, в пакет е малко по-особено карането, нали, гледаш другия какво става. Той си мисли, че аз съм пред него и искаш да ме застрелва. Аз умирам с мен, към слай, пред цялото време карата ме. Ти ли ще ми кажеш, ти си пред мен пред цялото време? Защо кажеш така така? Че не, не. Но сестра ми подарък. Викам, не. Викам, виж какво, не ме застрелва, защото трябва да така нещо, не мога да караш две коли. И чакай да стигне до племе, там, там си ме застреля и... Лесна работа. Тък му ще ти обясна, защо, защо не мога да ме фанеш. Викам, по начина по който ме гониш, нали, няма как да ме фанеш никога. Аз винаги ще бъда по-бърз от тебе, защото съм за теб. Никога не мога да ме стигна. Да. Има много забавни истории, се слави. Но той е такъв, той е доминантен, агресивен тип. В което има някакъв чар и в това. Аз предполагам, че... А това е някаква имитационна култура ли с агресията? Защото в София като че ли... Не като че ли. София почти я няма. Абе, няма я. София няма. Бургас преди години моят приятел Ицо на хотел Биляна на Несевър, сина на Жоро и Николина, бяхме нещо там по Несевър и с Жоро Кръстев бяхме и Ицо и вика, дай ще водим Бургас на дискотека. И отиваме в една дискотека Огледала. Страшна веселба, млади хора, този място тогава съм бил на 25-6, мармалат вътре страшен, страшна веселба, всичко живо танцува такова. Аз, Ицо и Жоро бяхме единствените хора без ножове, за другите не знам, значи освен ножовете, какво друго въоръжение са имали, но ножовете им се виждаха на всичките и всичко живо беше на ръб, на ръба да избухне. Всеки момент. Дали, на бръшкани вежди. Не, не, ти го гледаш, че той се весели нещо, танцува си, гледа някакво гадже, примерно. Обаче, всеки един от тия стотици хора вътре е на ръба да избухне, разбираш. А нещо, а с пръст да го пипнеш, да го погледнеш накриво, жална ти майка, кам ти. Бъдам, на ръба да избухне всичко. И това там продължава. Това е този вид, който е по-истински случай, разбира се, който охраната спира и имка е лек. Пистолети още ли? И така не. Нож? Не. Бокс? Не. Вириги нещо, но джако? Така не бе. Добре, ай влизай, има на твоя отговорност. Ай влизай. Оправи се. Влизай, има на твоя отговорност. Значи не носим отговорност за тебе. То и то. Това бе, според мен е действителен случай. Ема имитационна култура ли? Гледат, искат всички да са като мити учители, аз не мога да разбера какво е това. Защото тук го няма. Тук го няма, няма го. Аз пак ти казвам, всичко това идва от средата. Аз едното ми дете учеше в Италия известно време, там агресивните деца са наказвани още в училище. И примерно ги наказват, класа не говори с тях цял ден. Тоест, там е обратното. Там те учат, че не мога да си агресивен. Докато примерно аз сега в момента с другата ми дъщеря, която учи в първи клас, има един проблем с едно агресивно момиче и никой не мога да се оправи с него. И не мога да се правят. Ходи, драска и по тетрадките, дърпа ги, блъска ги и така нататък. И няма, но тук в едно, че не могат да се справят, нали, няма система, по която да се справят с агресивните деца, които стават агресивните деца, стават агресивни възрастни. Е, да. Не. Особено като е безнаказано. И второ, възпитава се чувство за безнаказаност и трето, това се приема изключително толерантно от възрастните и от родителите, че това е, ето той е лидер, нали? Той командва всички. Качва им се на главите и значи той може да е, ще успее в живота, нали? Защото е... Мачка ги. Мачка ги, мина... Изпъква личност. Да. И от друга страна, агресивните родители възпитават агресивни деца, нали? Те ги възпитават. Нали? Това е единственият начин, нали? За да спечелиш, трябва да минеш през някой, трябва да го смачкаш. Нали, то е,
Не да влизаш в диалог, нали, да спориш някакви аргументи, а просто да го мачкаш и това е. И това е най-лесният път. Къде е за теб тънката граница? Как си възпитаваш децата в това отношение? Защото това в бизнеса, между другото, е абсолютно вярно. В какъв смисъл? Говорили сме си тук с хора. Ти също си човек с изключително богата обща култура. Нищо, че не ти личи. Да, нищо, че не ти личи. Хора като Джобс, Стив Джобс, като Бил Гейтс, гледаш ги, нали, компютър джинс, учи отца са ни половарчета с това. Ужасяващи бизнесмени. Ужасяващи. Тия са минали през хора, минали са през фирми, минали са през човешки съдби, минали са през... Нали, брутални. Uh-huh. Опрели до бизнеса са абсолютно свирепи, ма нищо не ги интересува. Нищо не ги интересува. Или си купуваш Windows, или затваряш. Или такова. То ще го купиме другия, ще го натиснем третия, ще го... Брутално. И в същото време медитират, даряват, обичат. В същото време дановисти. Хова ти посъщат изгледа. Кажи ми, къде е границата? Ми не знам. Аз мисля, че в бизнес също човек... Мисля, че агресията в бизнес е различна от агресията в живота. Ти може да си абсолютно агресивен бизнесмен и да си абсолютно чил като човек. Аз съм по-скоро... ако ме питаш къв съм, аз съм по-скоро хипи. Аз наистина съм хипи. Не си гледал филма Коса. Аз филма Коса съм гледал сигурно над 300 пъти. И то още като деца имаше няколко лятни кина в Бургас. Скачахме през оградата, защото в културата на италианската махала не влиза да си купуваш билет за кино. Там влизаш винаги през оградата. В културата на столичния квартал Иван Вазов също имаше до бузаджиницата на Петър Берон една шахта, която дигахме и влизахме долу в киното през един прозорец или отзад през тото пункта през двора. Да. Като дават манастира Шаолин и Хонги Одон или банда БМХ или извънземното, смете, братко. Это са десетки пъти. И аз примерно си спомням, че филма тогава нямаше и много американски филми. Първият път с билет. И като ни хареса филма, ела виж какво става. Да. Налазване с версия. Аналогичен случай в наше село. Тоя филм обаче го въртяха, те го въртяха години. Поне нямаше американски филм. Той беше антиправителствен американски. И Коса, знаеш, че против войната, против правителството да. И всичко. И те го пуснали. И затова го въртяха. Мисля, че го въртяха. Абе, сигурно 10 години са си го въртели. Всяка година си пускаха Коса. И то се върти цяло лято. И винаги има някакво лятно кино, което върти постоянно Коса. И вие сте си там. И ние сме си там. Аз мисля, че съм силно повлиян от този филм. Може би от всички филми. Аз съм изключително киноман, което може би ти не знаеш. Може би не чак толкова изключително. Може би съм не изключителен киноман, всъщност. Но на мен е филма Коса ми е повлиял изключително много. Аз наистина от Аз нали, казах ти преди малко, че много мразя етикетите, защото аз в някои неща съм консерватор, в други неща съм социалист, нали, по-скоро съм крайен либерал, но ако ме питаш, аз съм хипи. Според мен си, аз доколкото те познавам, крайен либерал е добро общество. Да. Свобода и всеки му своето. Да, което включва свобода и за опонента. Е, да. Какво да направим? Има хора, харесват Волен Сидоров. Какво да ги направим? Мене скоро дъщеря ми пита, на какво мнение си за Луков марш? Не. На какво мнение си? Аз казвам, виж, има и хора, които искат да прочитат един генерал. Има и други хора, които казват, не, тие са фашисти. Като им забърниш на тия хора да ходят там с ни факли една вечер, те ще се радикализират и ще го направят някъде. Всеки забранен плод поражда изключително голям интерес. Ако нещо е забранено, още повече хора ще се присъединят с тях. До тая година, ако са 1000, на следващата година, ако това е забранено, те ще бъдат 10 000. В момента, в който им забраниш, те ще го направят 10-кратно по-голямо. Те ще се радикализират. Ние трябва да се научим да живеем в мир. Тия хора, йок, че съда сега е постановил, пък, че той не бил фашист. Нали? Там винаги има някакво разделение рецепти. Абе, не е нацист. Нали? В смисъл има доста факти в тази подкрепа. Може би проблема тук даже не е толкова в личността му, а в това какъв тип хора се събират. Ами фашунги ли се събират сега? И ги виждаме. Имат свастики,
И там се събират фенове на Хитлер, защото трябва да се лъжим. Използват името, за да се събират. По-скоро това е проблем. По-скоро съм наци, да, и това е проблем. И аз си казвам, тя е голяма вече на 15 години. И казвам, виж, ти дали си против нещо, то ще се случи. Дали си против гей парада, то ще се случи. Не мога да... Те нали се опитват на Луков марш да го противопоставят от какъв зор? Едното може, другото не. Що може на 9 септември манифестация, нали, в памет на масови убийци? Добре. Уроди. Те ще се минат от 7 до 8 сини факли. Ти не мога да изпреш тия хора. По-хубаво ги... В някакъв студен ден да им е гадно. Да, да си минат. Пусни ги, да си минат, да се направят. Е, и да се пребрат. Забраниш ли им? Това това събитие от забраната. Дига да им вой. Те ще привлекат, ще дойдат някакви тинейджери, които са на 15-16, ще кажат, опа, е, виж, на нашата ще забраняват, дай ще станем и ние. След 2-3 години ще почнат да ходят и те, защото това е забранено, защото това е кул, защото е яко. А то не е яко. Това са едни фашунгини. Това е идеология, която отдавна е трябвало да... Да не говорим, че изобщо не е трябвало да бъде създавана. Но както виждаш, се е създава, нали? Там е едно джудже с мустация, бал мамата на целия свят. Те и тия дет на 9 септември и почитаме, не са му отстъпвали. Па не е забравено. Те може би са били още по-лоши. По-зле. Като може бройка щети, да, категорично. Може би са били по-лоши. Те па са избивали, то е било бърто убийство. Нали? Те си трепели направили своите. Да? Тях, що не им е забранено? Аде? Що не са им забранени символите? Аде? Хората си стърчат. Стърчат. И то на централни места, аз нямам нищо против да стърчат, да го разкарат някъде взад около връзното, той е големия паметник. И там да си стърчи, защото трябва да е в центъра. Ето един от проблемите съвременните с либерализма е точно това, че непрекъснато отмества границите и хората казват стига толкова. Защо? Защото от американската култура в последно време пристигат ужасяващи неща. Статии в защита на педофилите в мейнстрим медии. Които казват, ми те са просто едни хора, които харесват да правят секс деца са какво път толкова. Статии в защита на това 8-годишно момиченце да стане драг куин и да ходи да се преоблича като мъж или като жена и да танцува по заведение и да такова. Статии в защита на това 6-годишно детенце да се самоопредели да тръгне с сменен пола. Майката за, бащата против, съдиха се. Отнеха на бащата родителските права и всички казват, ми то детето така си е решило. Свободно е да избира. Отмества много граници. Некъде някакви граници трябва да има, се ми се струва. Ами виж, то това не е, не, така, десет, това не е края. Защото един ще каже, сега толкова му е позволено, па на другия... Не, това не е края либерализъм. Как го наричаш? То по-скоро е свободия на нравите. Има някакви граници, които не могат да се минават. Включително и аз като края либерал. Дали? Няма как да има статия в подкрепа на педофилията. Не само статия. Няма как изобщо на някой да му мине през главата, че мога да има такова нещо. Точка по въпроса. Това е строго наказуемо от закона. Фашизма е строго наказуемо от закона. Комунизма е строго наказуемо от закона. Обявен за противозаконен в България. Обявен за противозаконен. Лошото е, че той самия закон е прият от същите тия комунисти, които е... Той има закон. По-скоро декларативен характер. Топа един закон. Нали, сега видяхме, че и новото народно събрание има там 200 петолъчки. Обявяй режима за престъпление. Тя си стои и тая на входа. И тая на входа си, там стои един кумин, да не казвам като какво стърчи. И тия символи трябваше да бъдат заличени. Това е символ на една човеконенавистна идеология. Там либерализъм няма. Няма никакъв либерализъм. Никакъв либерализъм няма там. Там има само сеч и огън. Към какво друго не си толерантен? Ами, към невъзпитанието не съм толерантен. Аз изключително много не понасям невъзпитани хора. Аз мисля, че всичко идва от възпитанието, от семейството. И от това, че невъзпитаните хора са най-шумни. Нали ти, като отидеш някъде, може да има 100 човека, които са окей, един да е кофти и ти, всички тия 100 ще изкарат кофти. Те ти го натрисат, не възпитават си. И винаги са шумни. Това е... това е нещо, което най-много ме възмущава. Невъзпитанието. Хората, които се отнасят с другите така, както не искат да се отнасят към тях.
На мен, примерно, аз имам едно верую, че не трябва да правиш на другия това, което не искаш да ти правят на тебе. Ако всеки наистина го приеме... Аз съм така, това е много прост принцип. Себе си, това е прост принцип. Нали? Не правиш на другия това, което не искаш да правят. Толкова е лесно. Нали? Не паркираш на криво, не си фърлиш фаса на улицата. Нали? Има някакви много прости правила, нали? Които са съвсем лесни за спазване, които обаче масово се нарушават. И това създава един страшен хаос. И това то пак е до възпитание. Пак е до възпитание. Много хора казват, че тя средата непрекъснато се подобрява. Не мога да го отречеме. Нищо няма нищо общо с това, което беше преди 5 години. Да не говорим за преди 10, да не говорим за преди 20. И движението по улиците, и начин по който хората се държат, начин по който се държат в заведения, в фитнесите, в там, където се събират много хора. И няма нищо общо. Средата се развива непрекъснато към по-добро. Това е безспорен факт. Но много хора за незгодите си и за бавните темпове на развитие на обществото са склонни да обвинят така наречените публични личности, т.е. политиците, хора, които ти редовно коментираш. Кое е интересното за мен? Някой, който до вчера сме познавали, като нормален човек, виж самия факт, че използвам нормален човек преди да стане политик и показателен. И го гледаш, нали, човек като човек, в един момент става политик и почва свирепо да те дразни. Какво очакваме всъщност от тия хора или не ни харесва това, което виждаме в огледалото, защото те от нас си произлизат. Има някакви свръхочаквания към тях. В следващия момент виждаш Валерий Симеонов да бута бабичка, ми то сигурно някакви други някакви хора бутат някакви бабички. Не знам, що точно пример давах, нали? Сигурно много хора бутат бабички, но той ни поне фокусира внимание и ние се фокусираме и гледаме и казваме, е, гледай го, той бута бабички. И гледай го, ония метапиратки от прозорец. Виж, той най-големият проблем в политиката е, че ти първо трябва да почнеш да се съобразяваш с партийна повеля, как се казва? Да. Трябва да почнеш да се съобразяваш с много хора. Нали, като ти зададат някакъв конкретен въпрос. Неприятно нещо. И ти казваш, партията какво мисли по въпроса? Ама чакай сега. Чакай да видя. А и ако партията няма не, и ти нямаш не. И да имаш, пак си го пазиш за себе. Ти кажеш, ние Националния съвет не сме разглеждали този въпрос, нямаме мнение. Трябва да се съберем с колегите. Да трябва да се съберем с колегите, защото има опасност да кажеш някаква страшна глупост и после ще да кажат, тук някой с... Нали знаеш във Фейсбук някой с бачна Да, България, като каже нещо, Да, България, искате един какво си. Ма чакайте малко. Някой нещо е казал, което... Сега си налази слово бачна ГЕРБ и да каже нещо, това не значи, че ГЕРБ го казва или... Нали, хората... Не, той свире по положението от две гледни точки. Първо, че се приписва на целия колектив мнението на дневния човек. Скоро бяха намерили от Да, България, един льоле има там, Христо Милчев май се казва, каза, аз съм за инцеста. Има го видеото. Те имаше нещо против инцеста, нали? Той, не, аз съм за свобода. В смисъл, той, я знае какво е инцест, я не, какво против има там, брат да спи с сестра си. Да, ако бърка с концентратип. Нямам представа, и какво му се случи когато на този човек, но това аз знам, че не е мнение на цялата партия, но и то е близко до къла. Втория проблем е като има силен лидер. Защото както и ти каза, има много хора, ето, нека директно си го кажа, има много хора от ГЕРБ, които като ги питаш къв цвят е то Кен. Ако Бойко Борисов не е казал, че е бял, ще кажат, не се знае. Не се знае. Трябва да се съберем с колегите. И да кажем. А то не е само. Да помислим. И второто най-смешно нещо е, че ако той поради някаква причина каже, че е зелен, ще кажете, па зелен е, кьоръв ли си? И тъп ли си? И тъп ли си? Къв... Естествено, че е зелен. Естествено, че е зелен. Много хора казват, че е зелен. Да. Някакви лузари казват, че е бял, но те нищо не разбират. Много хора казват, че еди какво си. Нали? Мнението на много хора винаги в един момент се препокрива с истината. То в повечето случаи не е така, защото много хора много лесно се лъжат. Особено тия, които си... И сега понеже правя аналогия с тия ваксини и с всичките тия конспиративни теории, нали? много хора. Нали? Шумна маса от много хора. Нали? Как се казва група от много хора? Нали? Да започнем от там. Казва се не мерси. Първо. А шумна група от много хора се казва бегай далече. Така. Е, има ли някъде голяма шумна група, трябва моментално да изчезнеш, защото там IQ-то пада рязко. Пречат ли ти политиците?
Ами... Бил ли си склонен, аз поне не съм забелязал, ама да си питам, бил ли си склонен да обвиняваш политиците, че нещо не се е случило, нещо не ти се е случило, нещо не ти се е получило, нещо не се е получило? Не, по-скоро съм склонен да обвинявам те, политиците са проекция на избирателите си. Е, да, да. Ти не мога да обвиняваш. Много хора бягат от тая, фактология. Ти нямаш... Ние гласувахме, ама не база за това. Или ние гласувахме за него, ама той пък къв се оказа. Къв се оказа? Аз скоро водих един спор с една организаторка на Мис България и тя ми каза, написа следното нещо. Това се явява, това избирам. По повод последната Мис България, която е Мани Беги. Тя всека следваща ни хвърля джазъра, да виж. И то вече... Така, да живо и здраво момичето, нищо лично. Да живо и здраво, да. Гледаме други неща тук. И тя казва бе това, ето, ако се, ако се бяха явили някакви страшни мацки, нали, щяхме сигурно да изберем някаква страшна мацка, те просто тия се явиха, нали, тая избрахме. Ма трябва. Нали. В политиката е така. Ей, това, с това разполагаме, тия хора се явяват. Нали, няма... Не, ангели с крила няма да долетат. Няма да долетат някакви английски лордове, които да се кандидатират тук при всички положения. Ние знаем, че тия, които се кандидатират, кои са и какви са, те се явяват. Попълват се там някакви документи, има някакъв партиен гигантски апарат. И чудовищен труд, който в повечето случаи е изключително неблагодарен. Защото хората си мислят, че в партиите кипи и цари някаква страшна далавера, нещо се раздават някакви пари под масата, концесии и така нататък. Това със сигурност се случва, но в повечето случаи партийният живот е изключително неблагодарен, изключително трудоемък и изключително продължителен и дълъг, и то без да има гаранция за никакъв резултат. Преди интернета му викахме лепене на плакати, нали? Да. Кой ще лепиш плакати 10 години? Страшната работа. Лепиш и накрая нищо. И след 10-та година нищо. Не само. Най-много те глобът. Накрая, че си лепил плакати на разрешено место. Се престарал. Виж, аз имам и много приятели, които казват, нали, няма да гласувам, защото никой не става. Ами, като никой не става, защо не се явиш ти, ако толкова много ставаш? Направи си твое политическо движение и се яви. Не мога да не стана никой. Има няколко стотин партии, се някой от тях. Се някъде. Аз примерно за себе си съм си избрал. Нали, аз знам кой е той, който ми харесва и гласувам за него. Нали, това, че съм... Не ме притеснява това, че съм в малцинството или че съм в някаква малка малцинствена група. Не ме притеснява това, че няма да влезем или ще влезем. Аз имам моя собствена съвест. Гласувам си за този конкретен човек или за тая група от хора. И това е. Тия смешки с 2.96. Кое е с? С 2.96, нали всички? Да, и so what? Е, да, то. 2.96. Добре, другия път ще бъде повече, другия път ще бъде още повече или по-малко. Нали? Но то... Ако не опиташ да промениш това, което не ти харесва, то няма да се промени. Няма да стане... От само себе си нищо няма да се промени. Какво не ти харесва? Ами... Не ми харесва, че хората не искат да се променят. Не ми харесва, че хората не си изхвърлят разделно буклук. И не ми харесва, че хората, които си изхвърлят разделно буклука, са екзотика. Екзотично са приемани от много други хора. Това не зависи от политиците. При политиците ами не зависи. Не може да зависи, нали? Както забраниха, на ломовите турбички и сламките, в един момент ще се забрани и неразделното изхвърляне на буклук. Някой ден, най-вероятно. Този ден предстои. Лошото е, че хората не са готови, те не могат да го приемат. Имаш ли представа колко години ще отнеме да възпиташ някакви хора, да си схвърлят разделно, то почва първо от училището това. Нали? Днеска... В училището на дъщеря ми няма разделно изхвърляне на буклук. Днеска, понеже сутрин като идвам към телевизията, маршрута ми е през Орлов мост и като се тръгне нагоре към Плиска, като минеш Орлов мост, нали, и почва едно моментално сутрешно задръстване, което си плът отдолу до светофара. Uh-huh.
И телефона ми припомни, нали, знаеш, излизат такива от преди една година. Фейсбук фактически ми припомни, че преди една година бесен съм качил ядосано клипче, как аз си чакам в средната лента и през бус. И всички минават през бус лента, летат. Нито една кола от много време насам. Браво на софиянци, поздравления на всички шофьори, които възпитав. Нито една кола от много време насам. В интерес на истината, аз поне съм леко заядлив така и попитвам да принуждавам някакви хора да спазват реда, не знам, що го правиш, що се заяждам с тях, извинявам се. Нали? Чакам и като стигне полиграфическия комбинат, аз да отбия надясно към телевизионната кола и в момента, в който свърши бус лентата и рязко навина и такова, и няколко идва отзад, трябва да скочи на спирачките, нали? Да не се удари. Извода, ако търсиш там. Няма, бе. Научих се. Една година. Това между другото стана от както се сложиха камерите. Нямаше. Тогава нямаше. Можеш. Миналата година по това време нямаше. В момента, в който сложиха камерите. Нито една. Има това камерите. Не му се плаща. Защото е 50 лева на камера. Това всяка кофа за буколко. И сега мога да минеш. И сега мога да минеш, но Цариградско мога да ти струва 500 лева. Да, па мини си, ако искаш. Ако искаш мини, то можеш да минеш. Преди камерата беше много бързо. Преди камерата беше много бързо. Пълно беше. На магистралата също. Ние с тебе сме се возили. И сме виждали какво става. Минават хора с Rolls-Royce. През аварията. Защото е най-бърза. И като стане някакво здръстване и така. След тях джип с охрани. Но виж всичко това, идва до нали, ние опираме до санкциите. Аз мисля, че голяма част от хората не са готови да понасят санкции за поведението си. Те искат да продължават да живеят като преди, защото ние така сме си свикнали. А то ние няма как да живеем като преди. Ако си говорим за движението в София, аз като дойдох в София на 90-91 година, е имало примерно 50 пъти по-малко коли. После се напълни с коли и беше един сървайвър. Нали? То нямаше края и коли, на 90-те така. И пред началото на 2000-те, на новото хилядолетие беше чудо. И всеки ден се регистрират по няколко хиляди. Очевидно, ние трябва да... Не, начина по който караха. И непрекъснато гледаш всички огледала и не мога спорят. А, и това е така. Трета лента, четвърта лента. Ще се излети някой Г-класа. Насрещно. Ти се представляваш твоето си платно, тъй като ме засичаш. Ти си през едно платно в насрещното. Къде аз да не мучина, не знам къде. Новите реалности предизвикват ново поведение. Ние не можем да продължаваме да живеем като преди. 2020-та не е като 2019-та и 2021-та не е да е като 2020-та. Тя 2022-та ще е много по-различна от 2021-та. Много по-различна. Ние дори не знаем какво още ни очаква. Ако ние искаме да продължаваме да живеем като преди, просто ще изчезнем. Една голяма част. Върви на добре, бе. Аз мисля, че се променят доста прилични темпове към по-добро. Ами, на фона на кого обаче? На нас. На нашия фон, да. Ако се сравняваме със себе си, ние винаги сме по-умни, по-красиви. Даже не толкова и това, защото ако сравниш с други градове и други европейски столици, нали? Миналата седмица имахме, Веско знае, имахме гости тук от чужбина, от Франция. И отидахме в офиса на нашия собственик да вечеряме в затворени заведенията, то в центъра. И към 11, като свършихме с вечерята, излезахме от офиса да ги поразходя из центъра. Защото забелязах на обяд, като ходихме, че се загледа единия по църквата Свети Седмочисленици, отиде човека да снима това. Видя го, че има ищах към такива неща. И вече им кама, като хапнеме, ще се разходим из центъра. И се разхождахме 2 часа из центъра. Единия казва: Пичуе, аз съм от Марсилия, там това не мога да стане. Просто не може. Няма вариант въобще никой да си помисли да тръгне вечора да се разхожда по града. По преките, по това. Никакъв шанс. Другия кайм, той в Париж не може. Трети кайм, той в Лион не е много препоръчително. Брюксел. Въобще. Сигурно е проблем на мегаполисите. Аз мисля, че има и то е несравнимо да сравняваме, нали, Париж и София. В Париж сигурно влизат не сега, сега не, нали? Знаеш какво имам предвид? Иначе влизат по 10 милиона туристи. Нали, знаеш какво имам предвид?
това е хаос, ти как да управляваш хаоса? Движението в Париж е някакъв ад и някакъв ужас. Нали, там, ако не си с метро... Освен туристите, то там проблема е с местните, както много добре знаем. Ами, как са 20 милионен град, как и това са всякакви националности, народности, разбирания. Това е, това мултикултурализъм, който го няма при нас и на нас ни дава привидно спокойствие. Но аз съм далеч от мисълта да почнем да даваме на тях съвети как да си го направят. При нас? Защото никога няма да стане. По-скоро при нас ще стане като при тях, отколкото при тях да стане като при нас. По-скоро, защото ние сме по-малките, не може да им влияваме на тях, по-скоро. Но при нас мултикултурализма го има. Защото в центъра църквата, синагогата и джамията са на 100 метра едни от други 200. Има си пред баня мъжа, ходят си там хората, молитви по тротуара, слагат си рогоските, молят се. Да, от време на време. Волен отиде да ги нападне от време на време. Ние един път я направи тази чувания, не се прие добре. Е, как не да се приема добре? И факта, че не се приема добре, показва, че ние сме толерантни. Мултикултурни. Тук живеят много култури. Ама сме толерантни към Волен. То това е проблема. Проблема е, че ние сме толерантни към агресията. Защото те какво са тия хора? Ходят, слагат си едни черги и почват да се молят. Не правят на никой нищо лошо. Господ да им дава. Само, че ние изнъж казваме, ама чакай, как така? Аз познавам хора, които никога не са ги виждали. Решил е така да влиза в новините. Никога не са минали, те не знаят къде е джамията, но са твърдо против това да се случва. Те не знаят къде е това. Не знаят къде се случва това нещо. Тя тая толерантност, вижте, толерантността, мен не ме притеснява толерантността към тия, които се молят на джамията. Притеснява толерантността към тия, които се кефат това, което е направил Волен. Или казват, сега ние не го харесваме, но нищо, нека, малко да им даде жега. Абе, все по-малко са тия. Истината е, че нямаме такъв обществен проблем. Колкото и да му се иска да има и да, някакви много хора да се обличат да гласуват за него, виждаш, че пътя се е надолу. Така е. Мисля, че той обществото израства. Израства. Виж, основният проблем е, че ние живеехме в затворено общество. При нас нямаше нищо различно. Ромските младсинства бяха, както и сега, винаги са живели в някакъв отделен квартал. И ние винаги си бяхме едни големи бели птици, които чужденци почти нямаше в България на времето, ако си спомнеш. Нямаше. Или те бяха в ограничени пространства, в Бургас, в хотел България, примерно, мога беше чужденци. На елените и на Слънчев бряг, да. Нали, нямаше ли тоя туризъм на елените, идваха чехи, шведи, руснаци. И да, ама чужденци са виждали на елените. Но това е за туризъм, нали, то е нямало някакви хора, които да се заселят тук или да има някакъв културен обмен. Не. Освен между соцдържавите. Аз като казвам с кой се сравняваме, дали е по-добре, то при всички положения е по-добре. Аз това имам предвид. Просто, че е по-добре. Не знам с кой трябва да се сравняваме и дали трябва да се сравняваме. И от това база точно имаме да се сравняваме с някакви демокрации. Еми не, аз ако трябва да се сравняваме, мога да сравняваме с Румъния. Аз изпомням на времето, когато ни приемаха в Европейския съюз, ни приеха в пакет с Румъния. И ние всички много се срамувахме. Защото румънците бяха по-назад от нас. Във всяко едно отношение. Когато ни приемаха. И реално ние тогава ги извлачихме. И ги приеха и тях в Европейския съюз. По някакъв начин обаче те успяха да ни изпреварат. Те икономически са ни изпреварили. Голям пазар. Не е само това. Не е само това. Успяха да ни изпреварат. И сега повярвай ми, ще дойде момент, в който румънците ще се срамуват от това, че ги слагат в пакет с нас. На мен това ми е най-голямата болка. Всъщност, при всички положения, с всяка година, ние може би сме малко по-добре и по-добре. Според мен, можеше да бъдем и много по-добре. Но причините пак са в нас. Причините пак са в нас. Може по-добре, но то ние сме си такива. Не знам, аз нямам някакво решение. Спокоен ли си за децата си? Спокоен родител ли си? Защото не знаеш хората. Какво ще оставим за децата ни? Какво ще оставим за децата? Спокоен ли си за децата си? Ами, децата ми да се оправят. Да учат да щъкат наляво на десно. Единственото, спокоен което... Спокоен родител ли си? Единствено. Къде си? Къде? Не, абсолютно спокоен. Аз ги знам през цялото време къде са.
Ти за това си спокоен, да. Имат локатор. Имат GPS. Tracking девайс. Имат tracking девайс пред цялото време. Конкретно ли, ако ме питаш, но наистина ги знам къде са. Аз няма какво да направиш. Децата си единственото, което мога да направиш, да им дадеш добро образование и да им дадеш добро възпитание и после да могат да си куват сами съдбата. Какво разбираш ти по добро възпитание? Как ти си възпитаваш децата? Стана ясно за баща ти как ти си израснал и с сестра ти, с която се познаваме, много поздрави. Ти в какво си възпитаваш децата? Как ги възпитаваш? Как разбираш възпитанието? Личният пример, говориш, казваш, показваш, оставяш ги да гледат ти какво правиш, как мислиш? Ами по-скоро дискутираме всякакви актуални теми. И то много често. Повече с голямата, най-малката е много малка, малката е на 8-9 години. Да, бе, ти затова пускаш да дискутира по политически предания. Да, защото е много смешно. Малката беше фенка на Тръмп, много страда, че Тръмп загуби изборите в щатите. Голямата беше тежко анти-Тръмп. Тя беше за Байден. Имаше голям конфликт вкъщи. Геополитически. Общо взето ги уча на това, което ти казах и на тебе, да не правиш на другия това, което не иска да ти правят на тебе. И да знаеш, че винаги ще има някакви хора, които ще бъдат на противоположно мнение, но те не са ти врагове. Особено тук и с тая сила на Фейсбук в последните 6-7 години, то Фейсбук има много по-давно, в 6-7 години поне се наводни, почти няма човек, който няма Фейсбук, винаги някакви хора си намират някаква тема, с които не са съгласни и се почват някакви пунически войни, които се пренасят и в реалния живот. Някакви хора се намразват, нали, понеже ти мислиш така, пък аз така, пък ти харесваш Борът, пък аз не го харесвам. Пък ти харесваш Бойко, пък аз не го харесвам. Се има за какво се скарва. Той е бил русофил, пък той е бил русофоб. И... Се има за какво се скарва. Нали, винаги има някакви... Дори най-близките хора, винаги от 10 теми една ще се намери, която да ги раздели и те да се сцепат. И да го приемат това като някакъв смъртен враг. Нали? Той, щом той е против ваксините, а ти искаш да се вакцини. Край, той е антиваксър, урод, нали, човек от пещерата. Ами не, просто човек не иска да се вакцинира. Аз, който съм тежък радетел на ваксините и смятам, че ваксините са единственото нещо, което мога да ни изкара от този батак, в който е попаднал целия свят. Единственото и никакво друго нещо. Факт. Докато не съм... се появи лекарство. Факт. Еми няма. В момента е това. Да. Точка. Тук се адаптираме към лекарството. В момента се адаптираме към ваксините. Точка. Никога не бих обвинил някой, че не иска. Ми окей. Какво учиш от децата? Какво да го направим? Какво учиш от децата? Чакай, без кой ти кажа. Аз съм в Истанбул. И му викам на Теодор, в Истанбул е. И той вика ми, добре, идвам. И на другия ден лови самолета и идва. И аз отивам, взимам го от аерогарата и тръгваме. И той вика, сега какво ще правим, какво правя? Викам, отиваме до хотела, си оставя нещата, аз един апартамент бех взел, така, викам, идваш при мен, си оставям багажа. Той вика, Копеле, имам супер важна задача. И аз викам, каква? И той, София, голямата ми дъщеря, вика, трябва да изема тениска на BTS. Какво? Корейската K-pop банда. Чакай, не се прави на разбираш. Това е преди 4-5 години. Какво? Тениска на BTS. Купля, какво това бе? Как не знаеш? BTS, вика, това е една група, вика, един корейци. Вика, луда история, вика, трябва да намеря тениска на BTS. И аз му казвам, човек, ние сме в Истанбул, откъде ще намерим тениска на BTS? Викам, ти нормален си. Викам, Марек, се разходим, нали ще видим? Отиваме до хотела, оставаме багажа, взимаме там един кабинков лифт, се взима много смешно, през парка на Бешикташ се взима един кабинков лифт, който те кара от среща, ходиш малко пеша през таксим и тръгваш по Изтеклял, нали, тази търговската улица с трамвайчета там, където има магазини за отпиле мляко. И гледаме един магазин за тениски и шапки. И той вика, копе, магазин за тениски. И аз викам, то, значи, забрави, ще влеземе, да не ти трошим хатъра, викам, какъв BTS това? Ей, влизаме в този магазин. Отговаря, ти не си виждал толкова тениски на BTS.
И една стена, разбираш, пред които имаше 200 тениски ребити, имаш и 20 някакви други. На какво те учат децата? Какво, какво научи от тях? Освен за кей-попа някоя. Ти обаче не знаеш продължението на тази история. Купуваме ни фанелка на BTS. Аз се носи, да, на София. София каза, о, жестоко, много ми харесва. Викам, и какво сега, сега ако има концерт на BTS, тази тениска ще идиш? Тя каза, не. И аз казваме, що? Тениската не е на BTS. Ние сме купили на някаква друга корейска група. Тениска. Която е MGS, примерно нещо такова. Както и бяхме объркали тениската. Индианци. След което някои хора отидаха на концерт на BTS. Да. Ходихме, аз се заведах. Заведаха на концерт на BTS. Беше огромно изживяване за нея. А ти къде беше по време на концерта? Пуших отвън, пред залата. Пуших и мисля, че ядах фалафели. Къде това? В Париж, центъра на Париж. Дигнахте се от тук да ходите в Париж на BTS. Да, аз си бях обещал. А, бе, ти ми казва тогава, то, колко беше билета? Бе? Беше някаква цифра... Билета беше някаква главозамайваща цифра. Главозамайваща... Някакви 500 евро беше детския билет. Нещо. Аз съжалих, че си купих и аз от можех да не вляза. Аз реално не влязах. Аз само я пуснах тя. Моментално се шмугна пред сцената. И аз си излязох. И така ядах най-скъпите фалафели на света. На какво другото отварят? Ами на най-различни неща. Тя по-скоро малката ме отваря някакъв, защото голямата вече не мога да ме понася. Нали знаеш всеки тинейджър като стане... Присъствал съм на нея рожден ден. Да. Мисля, че те влизат някъде между 11 и 12 години вече почват да не могат да те понасят, да не могат да те понасят, да се чуват как по-малко да те виждат, как по-малко да комуникират с тебе. Сега ми се налага, защото няма... Отнемай къде. Те, ако могат, няма да могат. На рождения и ден сме с Теодор, с Александра, бившата му съпруга, сестра му, Емилко Шуков, който му е кум, и дали има още някой, дали няма. Майка ти мисля, че беше. И обекта на рождения ден, който цяла вечер седи и гледа така. Садска досада. И ние се мъчим някакви смешки, нали, все пак празника. И на всяко нещо, което Теодори каже, реакцията. И евентуално, айде не има. Айде, моля ти се, да. София нещо ти сипнете. Усмихни се за снимка. Това не има нужда повече снимка. И супер досада. А София? Луиза? Ами Луиза е точно обратното на това, което е София. Нали? Защото тя София е такава плаха, тиха. На годините, на които беше Луиза. Луиза е зодия Овен. Тя минава през тени. Изобщо ни пука. Мога да се качи на главата. Мога да... Ако поиска нещо, ще си го вземе. Докато София... София е обратно. София е... Те имат най-голямо е най-големия резонанс в магазин, примерно едната, ако влезеш в магазина с нея, мога влезеш в магазин детски играчки. Като влизах с София, като беше малка. И кажеш, кой искаш, кой искаш, кой искаш, кой искаш. Тя кажа, нищо. И никога не иска нищо. Докато влизаш с Луиза и Луиза излиза с магазина. С магазина, смисъл Луиза излиза с неща, взима си, които... Си тръг... Собщо тя не ги е, нито и трябва, нито ги е виждала. Не, ние ги връщаме, разве се после, но ако и кажеш, тя ще си вземе целия магазин. Много добре, но София беше. Не, нищо. София никога не е поискала нищо. Нищо никога. Това е основната разлика. Примерно, нали, Луиза е лидер, ти знаеш. Аз да не знам. Нали, София е плаха. Тя е прекрасна. Тя е 15 години, аз не знам дали. Тинейджър истински интересува се от компютри, програмиране. Пише музика, събра си пари и купи такъв таблет за рисуване, с писалка. Сега рисува някакви азиатски, има някаква мания там с някаква манга или нещо такова. Открива някакви таланти в себе си. На което аз много се кефа,
Аз също, аз съм израснал в театър Бургас като дете. Тя също посещаваше драматична студия, сега покрай училището няма време и не я посещава, но си композира. Композира музика, пее, опитва се, прави някакви неща. Аз мисля, че на децата трябва да се дават да се дава някаква почва, в която те да могат да развиват някакви таланти. Защото принципно всеки човек има някакъв талант, но много малко от тях, много малко от нас го откриват. Е, примерно аз, например, още търся своя талант. 50 години. Не мога да го открия. И може би, ако в израстването си им дадеш поле за действие, да рисуват, да композират, да играят, да се снимат. Тя се снимала в много реклами, София. Покрай това, че излежа добре и че посещаваше тая театрална студия. Нали, то всяко едно нещо ти дава някакъв друг хоризонт, в който да намериш себе си. Сега последното е, че тя иска да учи политически науки. Тя си иска да се занимава с политика, дъщеря ми. Аз приемам с децата си никога не съм говорил за политика, никога не съм обсъждал никаква политика. Нали, говорили сме си за отделни казуси, нали, но никога не съм им казвал харесва и това или не харесва и това, или това е добро, това е лошо. Нали, винаги съм ги оставил сами да си изградят мнение за нещо и за някой. Супер. И сега последното е, че тя иска да учи political science, някаква такава специалност има. Да. Мен, навремето, американската политология. На времето нямаше такива неща. Което мен също много ме радва. Ако ме пита мене, аз не бих искал да се занимавам с това. Защото аз в битието си на някой, който отнемай къде се занимава и с това, не бих искал. Но пък в крайна сметка, може би, ако чак толкова не харесваш цялата тая политическа класа, някакво друго поколение ново ще дойде и ще състави някаква нормална политическа класа. Защото аз не мисля, че ние имаме нормална политическа класа в момента. Ние нямаме професионални политици. Нашите професионални политици идват от някъде другаде. Абе има някакви, но може би не ги харесваме. Просто мина много време, те не се променят във времето, защото сега като погледнеш реално погледнато, един Станишев, той не е нищо друго, освен професионален политик. Той никога нищо друго не е работил. Тръгнал е, извървял си пътечката в партията, станал е лидер на партията, бил е министър-председател, после пак е бил лидер на партията, после станал евродепутат, после станал шеф на европейските социалисти, на партията на европейски социалисти, международен политик. Нали, като му погледнеш CV-то и си просто не го харесваме. Той си е политически. И на изборите го измести 15-15. Сета, Пирински, Юнал Лютфи. Политическа класа. Просто искаме още. Трябва точно. Абе, може би трябва да е нова. Да, бе. Да, бе. Може би трябва да е нова, защото тисчите, които ги изреждаш, нали, те са... Има... Пирински беше роден в Нью-Йорк и живял... Политическа класа. Ама по е... линия на партията. Нали, да, партията ги е създала. Политик, там е объркана работа. Нали, то генезиса на цялото това нещо е... Да, да. Не ни харесва. Има я, но не ни харесва. Всеки път, когато са взимали властта... Аз не мисля, че властта, няма. Има я, но не ни харесва. Всеки път, точно тия изброени политици, като са взимали властта, са били изгонени с камъни. Всеки път. Абсолютно всеки път. Комунистите... Тебе влече ли точно тази история? Ние се запознахме при протестите на Орешарски, където срещу Орешарски, аз пана Орешарски. Протестите срещу Орешарски, където Еско, те протестите бяха заредени с много силен негативен заряд първите дни, след като стана това с гласуването на Пеевски за ДАНС, след което се превърнаха в един ежедневен уникално готин градски купон хепанинг, на който той с Самуил Петканов и с още някакви хора, добри тогава преди да стане... Цяла група, да стигна 15 човека си. Цяла група, да. Всеки ден правиха едни страшни перформанси и ние ходихме искрено да се забавляваме. То си беше на 6 часа отиваш на протест. И те правиха уникални неща тогава. Още влечерите това. Страшни смешки. Ами, не, то може би било и отдавна. Вече ми е... Аз съм много уморен от тези неща. Ами, 7 години. 8 години.
8 години минаха. Сега вече освен. Но то лошо е, че после, нали, цялата тая пропаганда те нарочи за някакъв платен протестиращ, който иска да пъ... И ти викат перформанс. Има, то не се протестира така, ама трябва да дърпате. Аз съм дърпал много повече, много пъти повече съм дърпал огради, отколкото съм правил перформанс. Да, не виски, какво само се разхождате. Обаче никой не знае. Нали, обаче другото не го дават и хората си мислят, че ти само ходиш да правиш циркла. Да. Пък стана това с бели автобус, ама не и така са. Ама то так, и така не трябваше, ама и така са не трябва. И то как трябва? Ние сме пацифисти. Кво те влече с който се занимава? Ами... Не ми се занимава с телевизия. Аз сега ще съм почнал да се занимавам с няколко телевизионни проекта, за които няма да кажа нищо, защото още... Не дай. Има някаква... има някакви разговори, които не са добили някакъв завършък. Но предполагам, че ще се случат на есен или на, друг, или на следващата пролет при всички положения. Аз мисля, че има някакво движение в промяната на собствеността на двете големи телевизии. В третата не мога да правя, защото шефът ми е кум и ще кажете, гледай го това. Ти представяш си. Представяш си да направи външната продукция в БНТ. И сестра ти всем и това. Ад. Да. И затова си мисля, че в телевизията има още живот. За добро или за лошо, тя е медия номер едно в момента. Мисля, че много се правят. Много забавни неща. Дано е така. Е, дано. Дано ти се получи. А, и да не ми се получи, ще нещо ще ми се получи някъде. Е, дано се нещо някъде ти се получи. Да. Пък ще дойдеш да разкажеш. Ще дойдеш да ме поканиш пак. Ще помисля. Успех, Теодоре. Еми, мерси. И до нови срещи, и дано отворят кръчмите по-скоро. Еми, те затварали ли се? Ние затова не се виждаме. А, не знаех, че ги затвори. И затова не се виждаме с месец. Няма къде. Няма къде. Няма къде. Е, на бензиностанциите, на кафенце нещо. Е, не, той на бензиностанциите кафето се затвори. Така ли? Да. Има и червени ленти са оградени. И това не го знаех. Защото не си сипваш бензин. О, до нови срещи, мистър. Еми, до нови срещи. И дано да не е само тук. Дано да нещо интересно да е излезло от този целият разговор на зрителите. И слушателите. И слушателите най-вече. И слушателките. Специално за блондинките конкретизирам. Все пак. Да. Single man. Казах ли, че съм разведен? Ако не си, сега го повтарям. Ето казвам го, да. Уважаеми дами, господата да не гледат. Изцяло ваш, Теодор Михайлов. До скоро. До скоро.